29 глава. В припадащия мрак, подпрял брадичка на колене и заслушан в неспирното жужене на вражеския лагер от въдобрача от каруци и пазачи, Ричард въздъхна. Прокара пръсти през косата си. Не можеше да повярва, че Джагант е успял да залови Ничи. Не можеше да си представи как се е случило. От вида на Радахан около врата и му прилушаваше. Имаше чувството, че целият свят се разпада. Изглежда, императорският орден не можеше да бъде спрян, колкото и ужасяваща да бе тази мисъл. Онези, които искаха сами да решават как да живеят живота си, биваха методично подчинявани от безчетните последователи на ордена, нетърпеливи да наложат вярата си на всички останали. Който отказваше да преклони глава и да ги последва, бе обречен на смърт. Орденът покосяваше всичко по пътя си. Вече контролираха по-голямата част от новия свят, както и целия стар свят. Бяха проникнали дори в отдалечената западна земя, неговата родина. Ричард имаше чувството, че целият свят е полудял. Което бе по-лошо, Джаганг вече разполагаше с поне две от кутиите на орден. Сега Ничи също бе в ръцете му. Сърцето му се късаше за Ничи. Мярна на долната и устна златна халка, която я белязваше като рубине на мъжа, насилствал я системно в миналото. В същото време кръвта му кипеше при мисълта, че Калан е пленница на същия този мъж. На всичкото отгоре Калан не го помнеше. За него тя бе целият свят. А сега дори не си спомняше името му. Нейната сила и кураж, нейното състрадание, интелигентност, остроумие, специалната усмивка, с която даряваше само него, бяха непрекъснато в мислите и сърцето му и щяха да останат там, докато е жив. Помнеше деня, в който се ожениха, помнеше колко много го обичаше тя и колко бе щастлива в обятията му. Всичко това бе изтрито от паметта й. Готов бе на всичко, за да я спаси, да я върне към истинската й същност, да й върне живота. Да я върне в своя живот. Лавинният огън отне всичко и на двама им. Все едно колко много искаше да прекара собствения си живот с Калан или колко много искаше всеки да може сам да се разпорежда с живота си. Императорският орден имаше други планове за човечеството. Точно сега пред Ричард се откриваше нерадостно бъдеще. С крайчеца на окото си улови приближаващия се Джон Рок. Тежките окови дрънчаха от движението му по твърдата камениста земя. Рубен, трябва да хапнеш нещо. Ядох вече. Джон Рок посочи на яденото парче шунка на коляното на Ричард. Изял си едва половината. Трябват ти сили за утрешния мач. Трябва да ядеш. От мисълта за онова, което им предстоеше на другия ден, топката в стомаха на Ричард ставаше още по-стегната. Взе дебелия резен шунка и го протегна към Джон Рок. Изядох, колкото ми се ядеше. Вземи останалото, ако искаш. Джон Рок се ухили на неочаквания си късмет. Ръката му спря във въздуха, усмивката му се разколеба. Сигурен ли си, Рубен? Ричард кимна. Джон Рок взе шунката и отхапа голямо парче. Преглътна и сръга Ричард с лакът. Добре ли си, Рубен? Аз съм пленник, Джон Рок, въздъхна Ричард. Как да съм добре? Джон Рок се ухили, мислейки, че Ричард просто се шегува. Когато обаче Ричард не отвърна на усмивката, той стана сериозен. Днес кабая удар отнесе с главата. Надвеси се по-близо и повдигна вежда въпросително. Не беше особено разумно от твоя страна. Какво искаш да кажеш? Погледна го Ричард. За малко да загубим. За малко не се брои. В джала няма равенство. Или губиш, или печелиш. Ние спечелихме и това е важното. Джон Рок се сепна леко от тона на Ричард. Щом казваш, Рубен? Все пак извинявай, че питам, ама какво стана? Направих грешка. Ричард изрови малък камък от твърдата и изсъхнала пръст, а Джон Рок продължи да дъвче, замислен върху казаното. Никога преди не си допускал такава грешка. На всеки го се случва. Ричард се гневеше на себе си заради тази грешка, да си позволи да се разсее така. Трябваше да го предвиди. Да се справи по-добре. Да се надяваме, че утре няма да се повтори. Утрешният ден е важен, най-важният. Дано се представим добре. Постигнахме много. Размаха на ръфаното парче шунка пред лицето му. Печелим не само мачове, а и привърженици. Мнозина вече викат за нас. Още една победа и ще станем шампиони. Тогава всички ще ни подкрепят. Видя ли огромните мъжаги от отбора на Джаганг? Вдигна поглед Ричард. Спокойно, усмихна се накриво Джон Рок. Аз също не съм дребен, ще те пазя, Рубен.
Благодаря, Джон Рок, не можа да сдържи усмивката на свой ред Ричард. Знам, че е така. Винаги си ме пазил. И Брус ще те пази. Ричард също го вярваше. Брус бе войник на императорския орден, но наред с това играч в могъщ тим с страхотна репутация, отбора на Рубен, както го наричаха повечето му хора. Не и пред командир Карк, разбира се. Публиката ги наричаше червеният отбор, за командир Карк това беше неговият отбор, но помежду си играчите го наричаха отборът на Рубен. Той беше техният нападател. Вече всички му се доверяваха. Подобно на другите войници в отбора, отначало Брус не изгаряше от желание да носи символите с червената боя, но сега се гордееше с тях. Когато излезеше на терена, войниците го поздравяваха. Утрешната игра ще бъде опасна, Джон Рок. Смятам да я направя такава, кимна Джон Рок. Пази се, разбрахме ли се? Усмихна се Ричард. Възнамерявам да пазя теб. Ричард разтри малкото камъче в юмрук и се съсредоточи върху думите си. Настава време, когато човек трябва да мисли първо за себе си. Има моменти, когато змийската мутра идва. Ричард замлъкна. Вдигна глава и видя командир Карг да минава през обръча пазачи. Не изглеждаше доволен. Спря точно пред Ричард, който хвърли камъчето и се облегна на ръце. Около ботушите на командира се носеше облак прах. Подпря ръце на хълбоци и погледна гневно надолу към Ричард. Какво стана днес, Рубен? Ричард вдигна поглед към татуираните змийски люспи, които все още се забелязваха в сумръка. Не си доволен от победата ли? Вместо да отговори, командирът премести погледа си върху Джон Рок. Последният схвана посланието и се отдалечи назад по край от срещния край на каруцата, докъдето му позволяваше дължината на веригата. Командирът седна с кръстосани крака пред Ричард. Татуираните люспи се размърдаха като истинска змийска кожа. Знаеш за какво говоря? Каква беше тая глупост? Надиграха ме. Нали това е задачата на противниковия отбор? Понякога е неизбежно. Виждал съм те да дадеш всичко от себе си и за съвсем малко да пропуснеш, или да направиш всичко, за да избегнеш падащата блокада и да не се измъкнеш чисто, но никога не съм те виждал да правиш глупави грешки. Съжалявам, отвърна Ричард, понеже не виждаше смисъл да спори. Искам да знам причината. Както сам каза, свираме не Ричард, беше глупава грешка. Ричард бе по-ядосен на себе си, отколкото командирът изобщо можеше да разбере. Не можеше да си позволи такава грешка утре. Все пак спечелихме, което значи, че ще играем срещу отбора на императора. Точно както ти обещах, да докарам отбора ти до мач срещу отбора на императора. Командирът вдигна очи към първите звезди на нощното небе, после заговори. Спомняш си как те заловихме, нали? Да. Тогава сигурно си спомняш, сведе отново поглед върху Ричард той, че съгласно всички правила трябваше да умреш още тогава. Оставих те жив с условието да дадеш всичко от себе си, за да спечели моят отбор първенството. Днес не даде всичко. С една глупава грешка едва не пропиля шанса на отбора ми да спечели. Не се тревожи, командире, издържа погледа му Ричард. Утре ще дам всичко от себе си. Обещавам. Добре, усмихна се най-накрая змийската мутра, макар това да бе просто студена извивка на устните му. Добре. Ако спечелиш утре, Рубен, си получаваш жената. Знам. Ако спечелиш утре, стана изведнъж подмолна усмивката, аз си получавам жената. Така ли? Изрече Ричард без особен интерес. Ако спечелим, кимна командир Карк, онази хубава блондинка на император Джаганг ще бъде моя. Ричард го погледна на свой ред намръщен. За какво говориш? Джаганг едва ли ще ти даде такава жена, жена, която е белязал за своя. Сключих малка сделка с императора. Дотолкова е сигурен, че отборът му ще спечели, че го склоних да заложи най-скъпата си жена. Казва се Ничи. Нарича я своята кралица на робите. Джаганг не иска да ми я даде. Тя е, така да се каже, един вид негова лудост. Аз обаче мисля, че ти можеш да ми я спечелиш. Очите му се замрежиха от далечни похотливи мисли. Много бих се радвал, точно колкото Джаганг няма да се зарадва, предполагам. Внезапно се върна на въпроса и размаха пръст. Гледай да спечелиш и заради самия себе си. За да мога да си избера жена. За да останеш жив. Ако утре загубиш, ще получиш смъртта, която заслужаваш, задето изби толкова много от моите хора. Усмивката на лицето му се върна.
но ако спечелиш, ще можеш да си избереш жена, както съм ти обещал. Вече ти обещах, че ще дам всичко от себе си, погледна го гневно Ричард. Винаги спазвам обещанията си. Хубаво, кимна командирът. Спечели утре, Рубен, и тогава и двамата ще бъдем доволни. После са изкикоти, Джаганг не съвсем. Като се замисля, и ничи няма да е особено очарована, но пък в крайна сметка това не е мой проблем. А императорът? Не мислиш ли, че за него ще е проблем? О, да и още как, засмя се тихо Карк. Джаганг ще полудее, когато се наложи да остави ничи в леглото ми. Имаме сметки за разчистване с онази жена. Имам намерение да се порадвам на получената възможност. Ричард се умя да замълчи и остана спокоен, независимо от желанието си да го остави на място. Гледай да спечелиш мача, Рубен, изправи се командирът. Ричард го проследи с яден поглед, докато се отдалечаваше. След като се убеди, че командирът си е тръгнал, Джон Рок хвана няколко халки от веригата, за да не го души за врата, и се върна при Ричард. Какво ти каза, Ричард? Иска да спечелим. Има си хас, усмихна се Джон Рок. Като собственик на отбора победител може да има, каквото пожелае. Точно от това се страхувам. Какво? Хайде да почиваме, Джон Рок. Интересен ден ни чака утре. 30-та глава. Ричард се събуди рязко от лекия си сън. Дори в малките часове в лагера се чуваха звуци и имаше движение. Навред мъже крещяха, смееха се и псуваха. Звънтеше метал, свилеха коне, ревяха мулета. В далечината Ричард виждаше рампата, както и колоните мъже и каруци, осветени от факли. Дори през нощта строежът продължаваше без прекъсване. Но не това го бе събудило. Нещо по-близо бе привлякло вниманието му. Видя сенки да се промъкват през обръча пазачи и кръга от ниски продоволствени каруци, които представляваха тъмницата му. Преброи 4 фигури, които се плъзгаха безшумно в тъмнината. Бърз поглед настрани разкри още един от дясно. Дали наистина се бяха промъкнали незабелязано, или пазачите ги бяха пуснали. По ръста им Ричард веднага разбра кои са. След онова, което командир Карк му разказа за облога с Джаганг, Ричард очакваше посетители. Беше последното нещо, от което имаше нужда сега, но пък нямаше особен избор. Повече го тревожеше това, че така прикован за каруцата, нямаше кой знае какви възможности за защита. Нямаше къде да се скрие. Не можеше да избяга. Не му се щеше да се бие с петима или повече мъже точно преди утрешния мач. Не можеше да си позволи да бъде ранен, най-малко точно сега. Погледна настрани и видя, че Джон Рок е доста далеч. Едрият мъжага лежеше на една страна с гръб към него и спеше дълбоко. Да го извика щеше да означава да изгуби единственото си предимство в този момент, изненадата. Приближаващите мъже мислеха, че спи. Нищо чудно, ако извика Джон Рок, онези петимата да се нахвърлят и да прережат грокляна му, за да могат да се заемат с Ричард на спокойствие. Четиримата се промъкваха към него в полукръг. Очевидно бяха наясно, че веригата няма да му позволи да избяга, така че, ако го блокират, нямаше да има място за маневри. Съдейки по безшумните им стъпки, очевидно все още го смятаха за заспал. Един от тях, разперил ръце за равновесие, направи голяма крачка напред и замахна с ритник към главата на Ричард, все едно рита брока, за да го отдалечи възможно най-много от противника. Ричард беше готов. Претърколи се и уви цялата верига около глезена му. После с всичка сила издърпа другия край. Така издърпа краката му напред, че той се стовари по гръб с глухо тупване, а главата му удари силно о земята. Стани, изръмжа един от другите на Ричард, наясно, че е буден. Ричард прибра колкото можа верига зад себе си, но не се изправи. Или какво? Или ще ти разбием главата както си седиш. Ти избирай, седнал или прав, пак ще боли. Значи наистина ви е страх, както разправят. Мъжът застина за миг. Какви ги говориш? Страх ви е, че утре ще ви победим. От нищо не ни е страх, обади се друг от сенките. Тогава нямаше да сте тук. Нищо подобно, каза първият. Просто изпълняваме заповедите на негово сиятелство. Аха, значи Джаган го е страх, че ще ви победим. Това обяснява всичко. Означава, че ние сме по-добри и няма как да спечелите при равни условия. Джаганг също го знае, затова ви е изпратил, защото не сте достатъчно добри, че да ни биете на джала. Псувайки под носа си заради забавянето, един от другите се протегна да го сграбчи.
Ричард замахна навитата верига иззад себе си с всичка сила. Нацели го право в главата. Онзи отскочи с вик от неочакваната болка. Трети нападна и Ричард легна по гръб. С всички сили го изрита точно в корема, като по този начин използва тежестта му срещу него. Ритникът го запрати назад и едновременно изкара всичкия въздух от дробовете му. Първият вече се беше окопитил. Онзи, който посрещна веригата с лице, продължаваше да се въргаля на земята. Третият се изправи едва, като притискаше корема си и се опитваше да й поеме въздух, нетърпелив да си отмъсти. Четвъртият и петият дойдоха от противоположни посоки. Двама от вече повелените се бяха изправили, готови да се върнат в боя. Вече четиримата заедно, те се спуснаха към него. Прекалено много ръце се протегнаха към веригата, че да може Ричард да ги избегне. Докато се опитваше да я отърси далеч от тях, един от тях се хвърли и успя да я хване с две ръце. Ричард замахна с крак и подбра краката на останалите. После падна тежко по гръб. Другите двама сграбчиха веригата, после изсунтяха от нечовешкото усилие да я издърпат обратно. Последната брънка се опъна около яката. За миг Ричард имаше чувството, че главата му ще се откъсне от привнезапното дръпване, което го свали по лице. Задушаващата болка във врата му бе толкова силна, че за секунда реши, че металната халка е смазала трахеята. Докато все още, замаян, се опитваше да спре надигащата се паника, единият го изрита в корема. Ударът бе достатъчно силен да счупи ребро. Ричард се опита да се извърти, но те отново издърпаха веригата и извиха металната халка около врата му, така че да го проснат по гръб. В далечината пазачите гледаха безучастно. Едва ли изгаряха от желание да се намесят. В крайна сметка това бяха хора от отбора на императора. Веригата се опъна отново и докато се изправяше на колене, Ричард я сграбчи, за да не им позволи да му счупят врата. Трима я издърпаха мощно. Успяха да го съборят по гръб. Към лицето му се насочи ботуш. Успя да извърти глава точно на време. Разхвърча се пръст, вдигна се прахоляк. Юмруци и ритници се стоварваха от всички страни. Придържайки веригата с една ръка, Ричард успя да отблъсне един от мъжете. Блокира удара от друг, а на трети оцели слабините с лакът, с което моментално го свали на колене. Все пак колкото по-бързо успяваше да блокира или избегне ударите им, толкова повече прииждаха. Сопнатата верига не можеше да се движи, а пък не смееше да я пусне съвсем. Приведе се в защитна поза, така че да предпази слабините си, а също и, за да бъде възможно най-малката мишена, като същевременно придърпа колкото се може повече верига. Един от мъжете вдигна ръка и замахна. Ричард пусна веригата и използва лявата си предмишница, за да смекчи удара. В същото време скочи директно срещу него и заби лакът право в челюстта му с смазваща сила. Мъжът отстъпи с несигурни крачки. Сега, с малко по-отпусната верига, Ричард се наведе, за да избегне поредния удар, като същевременно изрита нападателя отстрани в коляното. Ритникът бе достатъчно силен, че да предизвика болезнен вик и да го накара да се отдалечи на безопасно разстояние, само че Ричард мигновено се възползва от възможността да изрита и другото му коляно, така че и двете да се подгънат. Още докато се свличаше на земята, Ричард стовари своето коляно в лицето му. Долетя друг удар, Ричард се наклони наляво и сграбчи китката. Без да отпуска желязната си хватка, замахна с длан в лакътя. Ставата изскочи. Мъжът изпищя и издърпа изкълчената си ръка. Долетя още един. Ричард го пропусна пред лицето си, а после в мига, в който мъжът бързо насочи другия си юмрук, отби ръката в обратната посока. Така, с оплетени ръце и натиск върху лакътя, който не му позволяваше да се измъкне, Ричард използва огънатата ръка, за да преобърне огромния мъжага по гръб. Дори и с тези успехи му бе трудно да ги отблъсква, тъй като веригата около врата не му позволяваше да се движи достатъчно. Знаеше обаче, че независимо от трудностите, трябва да мисли за онова, което може, а не, което не може да направи. Беше му и трудно да се бие с тях, защото не смееше да се отпусне и използва истински удари. Ако убиеше някой от играчите на императора, това вероятно щеше да послужи като удобен повод за Джаганг да го обвини в убийство и да го екзекутира. На Джаганг и така не му трябваше извинение, за да убие някого, но отборът на Ричард набираше популярност и ако се стигнеше до неговата екзекуция, войниците в лагера щяха да заподозрят, че е било, защото отборът на Джаганг не е могъл да победи неговия.
Ричард не си правеше илюзии, че на Джаганг му пука особено кой какво мисли, но едно убийство сега със сигурност щеше да е добре дошло извинение за действията му. Ако нападателят на отбора на командир Карг беше мъртъв, Джаганг нямаше да се тревожи, че може да му се наложи да му отстъпи Ничи. Отборът на Джаганг беше невероятен и имаше големи шансове да победи, но без Ричард в нападение победата съвсем щеше да е сигурна. В същото време Джаганг нямаше защо да си прави труда да екзекутира Ричард. Хората му очевидно горяха от желание сами да свършат това. За тях нямаше да има наказание, ако са убили Ричард при сбиване. Такой с някаква власт изобщо ще разбере, освен командир Карг, а Ричард сериозно се съмняваше, че дори той ще посмее да направи на въпрос смъртта на един пленник в сбиване. В лагера при сбивания непрекъснато умираха мъже. Този вид бой беше често и, доколкото бе известно на Ричард, рядко наказвано явление. Щяха просто да ги отпишат като поразгорещил се спор. Което беше по-лошо обаче, ако Ричард загинеше, за Калан нямаше никаква надежда. Щеше завинаги да остане под властта на лавинния огън, призрачно подобие на някогашната жена. Само тази мисъл бе достатъчна да накара Ричард да се бие яростно, макар да трябваше да внимава ударите му да са по-скоро отбранителни, отколкото с намерение да убият. Отбранителните удари не бяха лесна работа в битка за собствения ти живот и Ричард получаваше почти толкова, колкото и раздаваше. Когато един от мъжете отново замахна, Ричард го хвана под мишницата. Почти сгрухтене от усилието той успя да се провре под изопнатата ръка и да я извие, така че да успее да го хвърли на земята. След миг самият той бе повален, сграбчи част от веригата и се завъртя, като така я запрати в лицето на единия от мъжете. Плясъкът на стоманата оплътта и костта бе отвратителен. Друг един го ритна толкова силно, че му изкара въздуха. Трети тък му се хвърляше към него, когато внезапно отлетя назад. Джон Рок го бе уловил за врата с собствената си верига. Докато се опитваше с ръце да си освободи място за дишане, Джон Рок го издърпа далеч от Ричард. Насред буря от юмруци, крака и летящи вериги, Джон Рок помогна на Ричард да отблъсне нападателите. В тъмнината се появи още някой, който сипеше гневни заплахи и се провря през обръча от пазачи. Ричард бе прекалено заед да отблъсква петимата и да се опитва да отбива побеснелите юмруци, за да види кой е. Внезапно новият сграбчи един от нападателите за косата и го отхвърли назад. На светлината на близките факли Ричард разпозна татуираните люспи. Командир Карк изрева, че петимата са страхливци и заплаши да ги обезглави. Нарита ги им нареди да се омитат от лагера на отбора му. И петимата се изправиха на крака и за миг потънаха в нощта. Неочаквано всичко свърши. Ричард лежеше в прахта, без дори да прави усилие да се изправи. Командир Карк размаха гневно пръст на пазачите. Ако допуснете още някой да мине, живи ще ви удера. Разбрахте ли ме? С глупави разтревожени погледи, пазачите отговориха в един глас, че са разбрали. Заклеха се, че никого повече няма да пуснат. Докато лежеше задъхан от болката и се опитваше да си поеме дъх, Ричард почти не чуваше виковете на командира. Схватката бе кратка, но ударите на здравеняците от отбора на Джаган бяха оставили отпечатък. Джон Рок коленичи и внимателно го обърна по гръб. Рубен, добре ли си? Ричард размърда леко ръце, повдигна колене и предпазливо развъртя крак, за да провери пулсиращия си глезен. Оценяваше пораженията върху крайниците, за да се увери, че все още може да ги движи. Цялото тяло го болеше. Беше почти сигурен, че не е осъкатен, но предпочете да полежи още малко. Не мислеше, че точно в този момент ще е способен да го стори. Мисля, че да. Какво беше това? Обърна се ядосан от Джон Рок към змийската мутра. Джалада Джин, свира мене командир Карк. Джалада Джин. Сепна се изненадан от Джон Рок. Това е играта на живота, какво очаквате? Съдейки по смръщеното му чело, Джон Рок очевидно не разбираше. Ричард обаче разбра. Играта на живота не беше само на терена. Тя включваше и всичко около мача, преди него и след него. Стратегия и заплахи преди сблъсъка, самата игра на терена, последствията от изхода на мача. Животът от своя страна означаваше оцеляване. Дали ще живееш или ще умреш, зависеше от онова, което правиш при живе. Важно беше оцеляването. Ето как всичко бе част от играта, както и в живота всичко е от значение. Това, че една от жените,
които неизменно следваха лагера, бе пронизала играч от противниковия отбор, за да спечели нейния, че играчите се бяха изрисували в червено, че се опитваха да смажат черепа на нападателя на другия отбор посред нощ, бяха все късчета от играта на живота. Ако искаш да живееш, трябва да се бориш за живота си. Просто и ясно. Животът и смъртта са важни, а не правилата. Ако умреш, защото не си успял да се защитиш, няма как да претендираш, че противникът ти е извършил нарушение. Трябва да се бориш за собствения си живот, да се бориш да спечелиш независимо от обстоятелствата. Починете си. И двамата, изправи се командир Карк. Утре ще стане ясно дали ще живеете или ще умрете. После тръгна към обръча от пазачи и им се развика. Благодаря, Джон Рок, каза Ричард, след като командирът се скри. Появи се тъкмо на време. Казах ти, че ще те пазя. Добре се справи. Ти само гледай утре да се справиш добре, ухили се Джон Рок. Нали, Рубен? Обещавам, кимна Ричард и си пое дълбоко дъх. 31 глава. Вирна вдигна поглед, когато морещицата мина от другата страна на малката маса и спря. Какво има, кара? Някакъв отговор в дневника. Вирна въздъхна тежко и остави рапортите на съгледвачите, които до този момент разглеждаше. Докладваха, че активността в лагера на ордена продължава да се повишава около мачовете на Джала. Вирна си спомни как сякаш преди цял един живот в двореца на пророците Уорън за пръв път и разказа за деня на Джала, за това как император Джаганг разпространява Джала да джин из Стария свят. Подобно на много други неща, Уорън беше изучавал Джала и знаеше много за играта. Даде си сметка, че не толкова четеше рапортите, колкото си мислеше за Уорън. Колко много и липсваше. Всъщност липсваха и безкрайно много хора, изгубени в тази война. Опасявам се, че не, отговори Вирна. Оставих съобщение в дневника, в случай че Ан случайно погледне своя, но, уви. Кара потропа настойчиво с пръст по масата. Повече от ясно е, че нещо се е случило на Ничиян. Трябва да се съглася, разпери ръце Вирна. Но ръцете ни са вързани, докато не разберем какво точно. Какво да правим? Къде да търсим? Претърсихме двореца, но той е огромен, има безброй възможности. Изражението на Кара издаваше отчасти гняв, отчасти тревога и отчасти нетърпение. На всичкото отгоре Ричард беше потънал в дън земя. Вирна много добре разбираше как се чувства. Сестрите ти откриха ли изобщо нещо необичайно? Вирна поклати глава. А другата морещица? Нищо, изрече Кара едва чуто и продължи да крачи напред-назад. Обмисли за миг положението, после се обърна към Вирна. Продължавам да мисля, че каквото и да се е случило, то е било в нощта, когато слязоха в гробницата. Не казвам, че грешиш, Кара, но не можем да сме сигурни дори че са стигнали до там. Ами ако поради някаква причина са променили плановете си и първо са отишли другаде? Ами ако някой е донесъл на Ан съобщение и двете са тръгнали набързо някъде? Ами ако нещо се е случило, преди изобщо да слязат до гробницата? Не мисля, отвърна Кара, скръсти ръце и продължи да крачи. Все си мисля, че нещо там, долу, не е наред. Нещо долу в гробниците просто не е както трябва. Вирна не попита какво. Вече беше пробвала без особен резултат. Кара не знаеше какво не е наред. Просто я глождеше смътно усещане. Усещането ти не ни ориентира много. Може би, ако успееш да го конкретизираш. Да не мислиш, че не съм пробвала? Вирна продължи да наблюдава бавните й крачки. Ами ако не знаеш каква е точно причината за това усещане, може би някой друг би могъл да разбере защо според теб нещо не е наред там, долу. Звучиш като господар Рал. Той все повтаря да мислим за решението, а не за проблема, въздъхна Кара. Но там, долу, никой никога не слиза. Завъртя се на пети и щракна с пръсти. Точно така. Какво? Намръщи се подозрително Вирна. Някой, който познава мястото. Кой? Кара опря две ръце на масата и се надвеси с лукава усмивка. Работниците от криптата. Мрачният Рал имаше хора, които се грижеха за гробниците или поне за тази на баща му. Какво за гробниците? Попита току-що влязлата Бердин. Найда, висока, руса морещица с сини очи, беше с нея. Вирна забеляза и еледи зад тях. Току-що ми хрумна, че работниците от криптата ще знаят за гробниците. Сигурно си права, кимна Бердин.
Част от надписите там са на високо дъхарански и мрачният трал понякога ме водеше с него, за да му помагам да си преведе някои неща. Мрачният трал беше доста претенциозен по отношение на грижата за гробницата на баща му. Дори е екзекутирал хора за немърливост към нея. Та това са просто каменни галери, не вярваше на ушите си Вирна. Там няма нищо, няма мебели, завеси или килими. За какви претенции говорим? Бердин подпря хълбок на масата, скръсти ръце и се приведе напред, сякаш възнамеряваше да сподели интересна клюка. Ами например, държеше във вазите винаги да има свежи бели рози. Задължително чисто бели. Освен това държеше факлите да са винаги запалени. Работниците от криптата трябваше да следят на пода да не падне нито едно листенце от роза, да няма нито една угаснала факла. Ако мрачният трал посетеше гробницата на баща си и завареше бяло листенце на пода или незапалена факла, побесняваше. Заради такова провинение са падали глави, така че, както можете да си представите, те бяха много старателни в задълженията си. Няма начин да не познават мястото прекрасно. Значи трябва да отидем да поговорим с тях, заключи Вирна. Нищо не пречи да опитате, предупреди Бердин, но не мисля, че ще ви кажат много. Защо? Изправи се Вирна. Мрачният трал се тревожеше, че може да кажат нещо лошо за мъртвия му баща, докато са долу, в криптата, така че накара да им отрежат езиците, допълни обяснението си с красноречив жест с два пръста Бердин. Този човек е бил истинско чудовище, отрони Вирна и докосна с пръст челото си. Мрачният трал отдавна е мъртъв, обади се Кара, но хората от криптата сигурно са още живи. Би трябвало да познават двореца по-добре от всеки друг. Тръгна към вратата. Да видим какво ще открием. Мисля, че си права, каза Вирна и заобиколи масата. Ако успеем да изкопчим някаква информация от тях, поне ще сме сигурни. Ако нещо долу наистина не е наред, трябва да знаем. Ако не, ще насочим усилията си другаде. Еди хвана Вирна за ръката. Бъда заминала, това дойдох да кажа. Заминаваш ли? Защо? Примигна изненадано Вирна. Отдавна тревожи мене мисълта, че оставила магиосническа кула без надзор. Ако Ричард бъде там помощ да търси, да знае какво става той трябва. Че кулата затворена е да знае той трябва. За стореното от Ничи да знае той трябва и че е пуснала кутиите от негово име. За Ани Ничи също да знае трябва. Да има някой там трябва, ако се появи в кулата. Вирна махна на запад, преди да се взрев изцяло белите очи на Еди. Но кулата е затворена. Къде ще отседнеш? Широката усмивка на Еди образува цяла мрежа от ситни бръчици. Един дрил изоставен бъде. Дворец на изповедниците празен бъде. Покрив няма да ми липсва. Този дворец с моя дарба отслабва, обиколи с жест помещението тя и на всинца ни безрал. Тук дарба моя бъде непотребна и бъде ми тежко. Бъда безполезна. Никак не си безполезна, възпротиви се Вирна. Помогна ни много в разтълкуването на книгите. Еди вдигна ръка, за да я накара да замълчи. И без мен бъдете се справили. Аз безполезна бъда. Това не е вярно, Еди. Всички сестри ценят високо познанията ти. Сами са ми казвали. Може, но мен бъде по-добре да има цел, не просто кръстос възкален лабиринт огромен. Разбирам, каза Вирна, вече склонена. Ще ми липсваш, обади се Бердин. Истина, кимна Еди. И ти бъдеш мене липсваш, дете, и наши разговори. Кара погледна Бердин подозрително, но не каза нищо. Еди се протегна и сложи ръка на рамото на Найда. Найда тук с теб. Не се тревожи, ще бъда до нея, каза Найда и погледна Бердин. Няма да я оставя да се чувства самотна. Заобиколени сме от повече врагове, отколкото са звездите на небето, обади се Кара. Как очаква една сляпа жена да се промъкне по край тях? Еди стисна устни. Ричард Рал бъде хитър мъж, да. Кара изглеждаше изненадана от въпроса, но въпреки това отговори. Да, скръсти ръце тя. Понякога дори прекалено. Той бъде умен, затова ти негови заповеди винаги следва. Разбира се, че не, изсумтя с насмешка Кара. Не. Повдигна с престорена по чуда вежда Еди. Защо не? Той бъде твой водач. Ти каза той бъде умен. Умен е, да. Но не винаги разпознава надвисналата опасност. А ти, да. Виждам опасности, които той не вижда, кимна Кара. А, значи вижда ти опасности, а неговите виждащи очи не.
Понякога господарят Рал е сляп като картица, усмихна се Кара. Картици виждат в тъмно също или не? Предполагам, че да, въздъхна безрадостно Кара. После се върна на въпроса. Но на господаря Рал съм му нужна точно за да виждам опасностите, които той не вижда. Ти вижда с това, да. Потупа слепо очието на Кара с дългия си мършав пръст Елди. Вижда опасности за него, да. Повдигна въпросително вежда тя. Вижда опасности, дето само с очи не виждат се. Понякога без очи повече вижда аз. Може и така да е, намръщи се Кара, но все пак как смяташ да се промъкнеш по край армията на ордена? Нали не възнамеряваш просто да минеш през лагера им? Той точно бъде правилно, размаха пръст към тавана Елди. Днес облаци бъдат. И тъмна бъде нощ. При ниски облаци, щом слънце падне, преди там месечина да изгрее, черно като фяма бъде. В нощ такава хорските очи не виждат, но моя дар бъда. Сама стоя, от будните и бдящите страня, сянка сред сенките аз. И никой мен не забележи. Те имат огньове, отбеляза очевидното Бердин. Огънят очи им заслепява и те не виждат в тъмното отвъд. Ами ако все пак някой от войниците те види или чуе? Попита Кара. Елди се усмихна едва забележимо и се наклони към морещицата. Дете, никой магиосница да види в тъмното нещо. Кара изглеждаше достатъчно разтревожена от този отговор, че да прекрати спора. Не знам, Елди, обади се Вирна. Наистина бих предпочела да си тук, насигурно. Нека върви, каза Кара. Всички я погледнаха изненадано. Ами ако има право, ако господарят Рал отиде в колата, той трябва да научи за всичко, което се случи междувременно. Трябва да знае, че не бива да влиза в колата, иначе ще загине в капаните, поставени навсякъде отзад. Ако господарят Рал наистина се нуждае от помощта й, след като тя смята, че може би той има нужда от нея, трябва да е там, за да му помогне. Никой не би могъл да ме спре, ако реша да направя нещо, за да му помогна. Освен това, додаде Бердин, срещнала с тъжните си очи погледа на старата магиосница, тук е опасно. Когато онази армия отвън най-накрая стигне до двореца, тук ще настане безкраен кървав кошмар. Елди се усмихна и докосна леко Бердин по бузата. Добри духове над тебе бдят, дете, и над всички, сбрани тук. Навирна и се щеше да го вярва. Нима би могла да е прилад на сестрите на светлината, ако не го вярваше. 32 глава. Докато приключваше рисунките с червена боя, Ричард се стараеше да не показва на останалите колко болезнени са всъщност нараняванията му. Не искаше нищо да ги разсейва от предстоящата игра. Глезенът му пулсираше, лявото рамо го болеше, а от множеството удари по главата целият му врат беше схванат. След кратката, но яростна схватка той почти не успя да заспи. Поне не усещаше да има нищо счупено. Изтласка болката и умората на страна. Нямаше значение, че го боли или че е уморен. Чакаше го работа. Важното сега беше да успее да я свърши. Ако се провалеше, щеше да има цяла вечност на разположение да се наспи. Днес е шансът ни за слава, каза Джон Рок. Ричард, който в този момент държеше главата му, я извърна настрани, за да вижда по-добре на слабата светлина. Не каза нищо. Наведе се и потопи пръст в кофата с червена боя, после изрисува символа на бдителността на Донзи на силата, който вече бе готов. Деда знаеше и символ за Тресфум, за да покрие с него целия скалп на Джон Рок. Не си ли съгласен, Рубен? Настоя се отборникът му. Днес е шансът ни да се прочуем, нали? Останалите мъже очакваха с притаен дъх отговора на Рубен. Знаеш каква е истината, Джон Рок? Изби си тези мисли от главата. Ричард спря работа за момент и размаха намазания си с червена боя пръст към всички вперени в него очи. Всички знаете как стоят нещата или поне би трябвало да знаете. Забравете всякакви мисли за слава. Онези мъже от императорския отбор в момента не мислят за слава, мислят как да ви убият. Разбирате ли? Искат да ви убият. Днес е денят, в който трябва да се борим за живота си. Това е славата, която искам, живот. Такава слава искам за всички ви. Искам да живеете. Лицето на Джон Рок се изкриви от изумление. Ама, Рубен, след снощния им опит да ти размажат главата би трябвало да искаш да си разчистиш сметките. Всички в отбора вече знаеха за нападението. Джон Рок им разказа всичко, как техният нападател е отблъснал петима едри мъжа ги сам самичък. Ричард не отрече, но не издаваше колко силна болка изпитва.
Искаше да се тревожат за собствените си глави, а не за това дали той ще се справи. Да, искам да спечеля, отвърна Ричард, но не заради славата или за отмъщение. Аз съм пленник. Докаран бях тук да играя. Ако спечелим, ще живея, съвсем просто е. Само това е от значение. Играчите на Джала, както пленниците, така и войниците, непрекъснато умират по време на игра. В това отношение сме равни. Единствената реална слава, която може да ни донесе спечелването на тези мачове, е да останем живи. Някои от другите пленници кимнаха разбиращо. Не се ли тревожиш поне малко от победата над отбора на императора, попита Брус, лявото крило. Да победим императорския тим може да не е чак толкова добра идея. В крайна сметка те са символ на могъществото на императорския орден и самия император. Но една победа над тях може да се погледне като на прекомерна горделивост и арогантност, дори кощунство. Всички погледи се обърнаха към Ричард. Той не трепна. Мислех, че според ученията на ордена всички хора са равни. За миг Брус го изгледа безмълвно. Накрая по лицето му се разля усмивка. Имаш право, Рубен. Те са хора като нас. Значи явно наистина просто да спечелим. И аз така мисля, отвърна Ричард. При тези думи, точно както Ричард ги бе научил, всички в един глас нададоха одобрителен рев, категоричен израз на колективния дух. Беше незначителен акт, но имаше силата да обединява, накара мъжете да почувстват, че колкото и да са различни, имат обща цел. И така, продължи Ричард, не сме виждали императорския отбор в игра и не познаваме тактиката им, но те са ни гледали. Обикновено отборите запазват начина си на игра, така че противниците ни ще очакват да видят онова, което показахме на терена досега. Това ще бъде едно от предимствата ни. Запомнете новите схеми и новите сигнали. Внимавайте да не се объркате с старите. Изненадата е единственият ни шанс да ги разконцентрираме. Нека всеки да помни ролята си във всяка конфигурация. Така ще печелим точки. Не забравяйте, че освен да спечелят, тези мъже искат и да ни наранят. Отборите, срещу които играхме досега, знаеха, че каквото дадат, получават двойно. Тези са различни. Те знаят, че ако загубят, ще бъдат екзекутирани, каквато е била съдбата на предишния императорски отбор. Те нямат стимул да играят честно. Но пък имат сериозни основания да се опитат да ни откъснат главите. Не се и съмнявайте, че ще направят всичко възможно да извадят колкото се може повече наши играчи от играта, така че бъдете готови. Първият, който ще пробват да елиминират, ще си ти, отбеляза Брус. Ти си нападателят. Вярно е, но в същото време никой от вас не е застрахован. Затова трябва да сме постоянно на щрек и да се пазим едни други. В далечината Ричард чуваше ритмичния рев на многобройната публика, нетърпелива преди началото на мача. Имаше чувството, че се е събрал целият лагер. Този мач щеше да се гледа от още повече хора, тъй като императорът бе заповядал на работните групи, които така или иначе се нуждаеха от материал за рампата, да издълбаят огромна арена с гигантски полегати склонове, по които можеше да се събере повече публика от всякога. Ричард вдигна поглед към ниското стоманено сиво небе. Последните виолетови оттенъци на залеза бяха изчезнали. Предстоеше непрогледна нощ. Не беше очаквал мачът да започне толкова късно, но нощта беше идеална за целта му. Тя беше всъщност едничката частица късмет на фона на всичките препятствия, които го очакваха. Той беше свикнал с тъмнината. Като всеки истински планински водач често му се бе налагало да обхожда горски пътеки, осветени единствено от луната и звездите. Понякога дори само от звездите. Ричард се чувстваше добре на тъмно. Да виждаш не означава само да използваш очите си. Сякаш до вчера бе обикалял родната си Еленова гора, а ето, че тя се оказваше на цяла вечност от него. За сега нейният покой и сигурност бяха непостижими. Неосъществима му се струваше и мечтата да прегърне в обятията си своята любима. Докато приключваше с рисунките по лицето на Джон Рок, Ричард забеляза командир Карг да минава през обръча от пазачи. След като стана ясно, че са били съучастници в подлия изменнически акт от предната нощ, войниците избягваха да срещат погледа на навъсения офицер. Командир Карг вървеше начало на отряд войници, чиято единствена задача бе да следят пленниците сред играчите, за да се уверят, че не правят друго, освен да играят джала. Преди всичко обаче войниците бяха тук, за да бдят над Ричард.
Те бяха личната му охрана. Последен на опашката за отстраняване на оковите, Ричард най-сетне успя да разтрие схванатия си врат, когато командир Карк отключи желязната яка. Без тежестта на веригата се почувства лек като перце. Имаше усещането, че е в безтегловност и нечовешки бърз. Той се потопи в усещането и го превърна в част от себе си. В рева на войниците в далечината имаше нещо примитивно. Беше повече от зловещ, направо вцепеняващ. Зрителите искаха кръв. Тази нощ желанието им щеше да бъде удовлетворено. Докато следваше командир Карк начало на отбора към игрището за джала, Ричард се абстрахира от дивия вой. Вътре в себе си намери спасително тихо кътче. Прекосяваха лагера между войниците, които протягаха ръце да докоснат минаващите играчи. Някои от мъжете в отбора се усмихваха, махаха с ръка или докосваха протегнатите войнишки ръце. Като най-едър и забележим Джон Ро беше най-често в центъра на вниманието. Вървеше ухилен, махаше, стискаше ръце и попиваше всичко по пътя. Ричард си каза, че приятелят му като че ли винаги е жадувал обожанието на тълпите. Обичаше да им доставя удоволствие. От всички страни се сипеха както думи на подкрепа, така и на омраза. Ричард гледаше право напред и не обръщаше внимание на войниците и виковете по пътя. Нервен ли си, Рубен? Попита през рамо командир Карк. Да. Ще ти мине, щом започнете, усмихна му се благосклонно той. Знам, отвърна Ричард и погледна гневно изпод вежди. Огромният изкуп, който представляваше новото игрище, бе като кипящ казан от шум, в който лицата на зрителите приличаха на пяната на бездънно Черно море. Тълпата отвъд гъстия обръч пламтящи факли по периферията на игрището ревеше нетърпеливо. Не след дълго към рева се прибави и тропот на крака. Дълбокият зловещ звук не само се чуваше, но и се долавяше по земята под краката, подобно на приближаваща гръмотевица. Ефектът бе оглушителен и по странен начин опияняващ. Това беше примитивен зов към насилие. Ричард вече бе далеч от тези емоции. Остави дивашките, животински звуци да подхранват онези страсти, които вече бе освободил вътре в себе си. Докато минаваше през гъмжащата маса хора, той бе вече в свой собствен свят, отдаден на вътрешни сили. Командир Карк накара отбора да спре в единия край на игрището точно пред факлите. Ричард видя стрелци с опънати лъкове, разположени около връст. Местата с най-добра видимост бяха запазени за императора. Джаганг не беше там. Коремът на Ричард се сви от пристъп на паника. Убеден бе, че Джаганг ще дойде на този мач, че Калан ще е наблизо. Само че ограденото с въже пространство бе празно. Ричард овладя емоциите си и се отърси от неприятната изненада. Джаганг не би пропуснал този мач. Рано или късно щеше да се появи. Когато отборът на императора влезе на другия край на терена, тълпата избухна в гръмогласен рев. Това бяха най-добрите мъже на ордена. Героите на хиляди зрители. Тези мъже можеха да унищожат всеки, изпречил се на пътя им. Това бяха играчите, които смазваха всички противници, шампионите, които най-много заслужаваха победа. Мнозина виждаха в отбора символ на собствената си мощ и сила. Докато Ричард и хората му чакаха извън периметъра на факлите, другият отбор се нареди по край страничната линия и отговори на поздравителния рев на тълпата с кръвожаден поглед. Тълпата полудя от радост при този израз на омраза и заплаха, обещание за предстоящо насилие. Отборът на императора обиколи веднъж игрището и се събра в единия край на терена да изчакат претендентите. Стрелците и другите нарочни пазачи се разпределиха. Командир Карк помаха на Ричард и отбора през пролука между пазачите. Когато Ричард мина пред него, командирът го предупреди шепнешком да гледа да спечели. Ричард пристъпи на терена. Тревогата за успеха на плана му отслабна, когато отекващите викове за неговия отбор се оказаха почти толкова оглушителни, колкото и за императорския. От самото начало на турнира отборът на Ричард не бе губил мач, което им донесе уважението на мнозина. Допълнителни симпатии им спечели фактът, че Ричард бе убил нападател от противников отбор. Впечатлението затвърждаваше и видът на играчите, чиито тела бяха изрисувани с зловещи фигури с червена боя. Разтревожи се, когато най-накрая успя да огледа добре всички противници. Бяха може би най-едрите мъже, които бе виждал през живота си. Напомняха му за Иган и Улик, личните телохранители на господаря Рал. Мина му през ум, че точно сега Иган и Улик биха му били от полза.
Ричард се отдели от отбора и прекоси празното игрище до съдията в центъра, който държеше снопче сламки. Нападателят на императорския отбор, който вече чакаше там, изглеждаше поне с половин метър по-висок от Ричард. Вратът му тръгваше от ушите и се разширяваше надолу към рамене, които бяха поне два пъти колкото тези на Ричард. Следите от удара с веригата, които Ричард му нанесе през нощта, личаха ясно диагонално по бузата му. Ричард изчака огромния мъжага, който нито за миг не откъсна изпълнен с омраза поглед от него, да издърпа сламка пръв. Самият той издърпа късата сламка. Зрапачите изреваха одобрително, задето императорският отбор ще напада пръв. Мъжът хвърли на Ричард на смешлива усмивка, грабна брока и се насочи към своята половина от игрището. Ричард тръгна обратно към своя отбор в другия край и по пътя погледът му мина през безкрайните маси от мъже с вдигнати подивели юмруци, зажаднели за кръвта на единия или другия противник. Мъже с натегнати лъкове следяха самотното завръщане на Ричард. Усещаше нетърпението на стотиците хиляди. Бе попаднал във водовъртежа на един полудял свят. Погледът му мина през празното пространство, където би трябвало да седи императорът. Където би трябвало да е Калан. Без нея, па макар и тя да не го познаваше, светът му се струваше студено и пусто място. В този миг Ричард се почувства съвсем сам. Като в сън зае мястото си при отбора. Рогът изсвири, стегнатите вражески редици заприиждаха, при което, застанал на дъното на дълбоката купа, каквато представляваше игрището за джала, той бе като в долина под прииждаща лавина. Точно тогава, в този миг на отчаяние, той не знаеше какво ще прави. Сблъсъкът бе брутален. С стиснати зъби се напрегна да отклони мъжете, които защитаваха нападателя, но те преминаха право през него и отбора му. Без много церемониалности нападателят достигна зоната на точките и хвърли брока. Защитници, изрисувани в червено, се хвърлиха в опит да отблъснат удара, но нападателят се претърколи върху тях. Брока се приземи право в мрежата и първата точка бе отбелязана. Тълпата изригна в оглушителен рев на доволство. Ричард току-що научи нещо. Очевидно императорският отбор разчиташе на физическо и ръстово превъзходство, за да пробие защитата на противника. Не търсеха финес. Веднага даде на хората си таен сигнал с ръка, докато другите се строяваха за втората атака. Когато противниците дойдоха, отборът на Ричард се хвана за ръце по линията за блокада и с ниски пресягания спънаха краката на едрите мъжаги в центъра. Не беше особено елегантно, но целта да се отвори пролука бе изпълнена. Преди дупката да се затвори, Ричард успя да се промъкне. Нападателят дори не промени посоката си, убеден, че ръстът ще му помогне да избута по-дребния Ричард. Ричард се извъртя, пресече пътя му и го посече през глезените. Докато мъжът се опитваше да запази равновесие, Ричард грабна брока от отпуснатите му инстинктивно ръце. Ричард се изплъзна и хукна през рехавата редица противници. Още и още мъже се насочиха към него и тогава той прехвърли брока на Джон Рок, който вече бе заел позиция зад линията им. Съпровожден от подивелите викове на почитателите си, Джон Рок за момент вдигна брока за публиката, преди да избяга от групата противникови преследвачи. Потопен в насладата от мига, Джон Рок се затича зад нишком, за да може да се присмива на онези, които търчаха след него, след което прехвърли брока над главите им към Ричард. Още щом Ричард улови брока, към него от всички посоки се хвърлиха мъже. Той се извъртя от хватката на един, избегна друг, отблъсна се от трети, като бясно сменяше посоката, за да избегне лапите на огромните мъжаги. Независимо от усилията на хората му да се разправят с някой от тях или да им препречат пътя към Ричард, противникът приближаваше. Ричард се опита да избегне един, но друг го сграбчи за раменете и го хвърли на земята като малко дете. Ричард знаеше, че няма да успее да опази брока от тези мъже, а и не искаше всички да се хвърлят върху него и да го смажат, така че в мига, в който докосна земята, вдигна брока. Брус тичаше на правилното място в правилния момент. Грабна брока, но го събориха. Рогът изсвири и сложи край на времето за нападение на императорския отбор. Бяха отбелязали точка и Ричард се радваше, че не им позволиха да регистрират втора. Докато подтичваше към своя край на игрището, той се укори, задето е позволил на чувствата му да вземат връх. Не внимаваше достатъчно. Умът му беше другаде. Така не след дълго щяха да го убият. Нямаше да може да помогне на Калан, ако не се стегне. Мъжете му се задъхваха, повечето си отпочиваха прегънати с подпрени на колене длани.
Изглеждаха потиснати. Така, оставихме ги да се порадват малко. Сега да ги разпердушиним, започна Ричард още щом стигна при тях. Думите му предизвикаха множество усмивки. Хората му грейнаха. Ричард улови хвърлената от съдията брока и огледа отбора си. Да им покажем с кого си имат работа. Играем 1-3, после обратно. Вдигна бързо един пръст, после 3, в случай, че не са го чули в шумотевицата. Хайде! Като един тимът се затича бавно и се събра плътно около Ричард. Никой не излезе напред за блокада, нито едно крило не се отдели отстрани. Вместо това всички се скупчиха възможно най-плътно, без това да им пречи да тичат със светкавична скорост. Отсрещният отбор изглеждаше доволен от тази тактика. Това беше тяхната игра, брутална сила. Съпроводени от виковете на привържениците си, те се затичаха директно към кълбото от хора. Последните обаче внимателно наблюдаваха отбора на джаганки и изчакаха да стигнат до предварително уговорен квадрант. Секунди преди сблъсъка, когато защитниците достигнаха мястото, отборът на Ричард внезапно се пръсна във всички възможни посоки. Беше толкова неочаквано, че играчите отсреща се сепнаха, защураха се насам, после натам, без да знаят какво да правят, внезапно лишени от конкретна цел. Хората от отбора на джаганг не знаеха кого да хванат, кого да гонят или къде изобщо отиват. Само за миг огромната концентрирана сила на атаката им се разсея като рояк светулки. Тълпата избухна в смях, съпроводен от викове на доволство. Ричард също тичаше, сменяйки рязко посоката, само дето в него беше брока. Докато противникът успее да осмисли този факт, той вече бе преминал повечето от тях и се намираше дълбоко във вражеската територия. Двама от блокерите се втурнаха след него, той хукна така, сякаш от това зависеше животът му. Стигна до зоната на точките и стреля. В мига, в който брока се отдели от пръстите му, някой се метна отгоре му, но вече бе прекалено късно да спре удара. Брока намери вратата. Ричард падна на земята, след него и мъжът. За щастие онзи бягаше с всички сили и набраната инерция го прекатури през гърба на Ричард. Ричард се изправи на крака и се затича спокойно обратно към своята половина, посрещнат с диви викове от към трибуните. Резултатът беше равен, но не това му трябваше. Възнамеряваше да използва предимството си. Това беше само началото на предварително начертания план. Ухилените му души съотборници се събраха отново възможно най-бързо. Нямаше нужда Ричард да им дава сигнал, познаваха добре стратегията. Когато съдията му подхвърли брока, всички моментално се впуснаха в бяг. По пътя пак се събраха в плътна маса. Подмамени от предния път, противниците им решиха да се пръснат миг преди сблъсъка. Сега обаче Ричард и хората му останаха споени като в сплав и продължиха да разсичат терена през средата. Пръснатите поединично противници, които се оказаха в обсега им, бяха помлени от гигантската обща маса на червения отбор. Двама-трима от блокерите се опитаха да ги спрат, но това изобщо не забави хората на Ричард. Внезапно осъзнал какво се случва, противниковият отбор се впусна в преследване. Не бяха закъснели чак толкова. Ричард насочи хората си към дясната врата. Когато достигна зоната на точките, съотборниците му се разгърнаха в защитна дъга и той хвърли брока. На светлината на факлите проследи как се издига в нощния въздух, докато намери мрежата. Откъм зрителите изригна щастлив вой. Рогът изсвири и даде край на тази част на играта. Съдията в центъра на терена обяви резултата. 1 точка за шампионите, отбора на джаганг, и 2 за претендентите. И тогава, преди реферът да приключи с обявлението и пясъчният часовник да бъде обърнат, Ричард го видя да се обръща някъде настрани. Джаганг. Намираше се в специално оградена с въжете ложа. Ничи стоеше до него. Калан бе малко по-назад с Жилиан. Докато всички тръпнеха в очакване, съдията отиде до страничната линия и изслуша императора. Кимна и се върна в центъра на терена, където отсъди, че 2-та точка е отбелязана след изсвирването на рога, така че не се брои. Резултатът бил равен. Част от тълпата изрева гневно, друга изпищя радостно от неочаквания късмет. Хората на Ричард започнаха да сипят гневни протести и да оспорват съдийското решение. Ричард мина пред тях. Врявата от към зрителите бе невъобразима и той се съмняваше, че ще го чуят, ето защо прокара палец по шията си и пресече всички протести. Нищо не можем да променим. Изрева им той. Успокойте се. Съсредоточете се. Мъжете замлъкнаха, но не бяха доволни.
Не беше доволен Ричард, но знаеше, че няма какво да стори. В крайна сметка резултатът бе променен с заповед на императора. Налагаше се да смени тактиката. Трябва да ги спрем, заговори той, крачайки пред отбора си. Когато дойде наш ред, ще играем 2-5. Вдигна първо два пръста, после 5. Мъжете кимнаха. Не можем да променим случилото се, но можем да не допуснем да отбележат нова точка. После е наш ред и ще си вземем онова, което ни бе несправедливо отнето. Всички кимнаха и започнаха да се подреждат в подготовка за атаката на другия отбор. Все още бяха гневни, но вече бяха готови да насочат този гняв към противниковия отбор. Атаката на императорския отбор беше неорганизирана. Бяха все още екзалтирани от сполетелия ги късмет. Ричард изпита гордост от начина, по който хората му преобърнаха гнева си и го използваха. В ожесточената битка след сблъсъка Джон Рок докопа Брока. Когато преследвачите го застигнаха, я хвърли на Брус. Той от своя страна я подаде на Ричард, който полетя през терена и за огромно удоволствие на публиката напрегна всичките си сили, за да хвърли от линията за 2 точки. Брока попадна в целта. Попадението естествено не се броеше, но тълпата изрева, сякаш наистина са отбелязани 2 точки. Привържениците сред зрителите започнаха да реват. 4-1. 4-1. Официалният резултат все още бе 1-1, но тълпата бе на друго мнение. При следващата атака, когато един от нападателите на императорския отбор изтича в зоната на точките и хвърли Брока, един от съотборниците на Ричард успя да отскочи достатъчно високо, пресече удара и отклони Брока, която мина отстрани на вратата. При първата атака за отбора на Ричард той самият бе току пред зоната за стрелба, когато го застигнаха. Противниковият играч стегна краката му като в мендиме. При приземяването Ричард подхвърли топката на Джон Рок, който успя да я докопа секунда преди тя да попадне в противника. Джон Рок навлезе в зоната за стрелба и хвърли. Все още на земята, Ричард проследи как Брока попада точно в мрежата. Преливащ от радост, Джон Рок размаха високо ръце и заподскача като малко дете. Тълпата подивя от удоволствие. Ричард не можа да сдържи усмивката си, докато се освобождаваше от преследвача си, който заби болезнен умрук в гърба му, точно преди да се отдели от него. Ричард обаче не се хвана на въдицата. Бе достатъчно разумен да не се остави да бъде въвлечен в сбиване, когато Брока не е в игра. Застигна Джон Рок и докато тичаха заедно към началната зона за следващата атака, го потупа по рамото. Добре се справи, Джон Рок, опита се да надвика тълпата той. Спечелих слава за отбора. Слава, да, а също и много ценна точка. Докато се строяваха за следващата атака, всички от отбора поздравяваха грейналия Джон Рок. Той сви юмрук и изрева мощно бойния вик на отбора, след което зае обичайното си място от дясно на Ричард. Брус зае лявото крило. Противниковите блокери оформиха клин, изнесен пред Джон Рок. Втурнаха се напред, но после внезапно свърнаха към центъра. С тази тактика нямаше да спрат Ричард, нито да докопат Брока. Целта им беше друга. Джон Рок. Изрева Ричард. Мини вдясно. Вместо това обаче Джон Рок влетя право в пастта на атаката. Трима преследвачи се наведоха ниско. Четвъртият впримчи врата на Джон Рок с лакът. Пети, който тичаше с всичка сила, го блъсна отстрани. Ричард имаше чувството, че сънува и не може да накара краката си помръднат. Както тичаше с всички сили, долови ясно изпращяването на кости. 33-та глава. С натежало сърце Калан гледаше как Ричард коленичи до повеленото дясно крило. Рогът изсвири. Мъжете от отбора на Джаган бързо зарязаха тялото на жертвата си, за да се върнат в своята половина и да се подготвят за защита. Мъртъв ли е? Попита Джилиан. Опасявам се, че да, обви ръка около раменете на момичето Калан и го притисна към себе си. Не мога да разбера как е възможно да го правят нарочно. Това е подходът на ордена към тази игра. Убийството е пътят за постигане на целите им. Калан виждаше сълзите в очите на Ричард, докато хората му го подхванаха под мишниците и го откъснаха на сила от тялото. Ако не се върнеше веднага в игра, щяха да го изгонят за умишлено бавене. Страничните съдии мигом извлякоха безжизненото тяло на едрия мъж извън терена. Калан чу Джаганг, който се намираше на 5-6 крачки по-напред, да се киска доволно. Застаналата до него ничи за момент извърна поглед през рамо. Калан не беше съвсем сигурна как да тълкува сълзите в сините й очи.
Може би бе тъга заради Ричард, съчетана с сдържана ярост, а и предупреждение към Калан. Тя успя да говори отново с Ничи след онази нощ, когато Джаганг я изнасили и преби почти до смърт. Откакто командир Карк се обзаложи Джаганг, императорът бе непрестанно намусен и избухлив. Предната вечер, докато Ничи чакаше в спалнята, а Калан в преддверието на шатрата, той се срещна отвън с някой от играчите си. Калан не успя да чуе всичко, но звучеше сякаш им заповядва да се погрижат нападателят на отбора на Карк да не им създава неприятности. Калан бе прекарала безсънна нощ в тревога, че Ричард може да не доживее до сутринта. Каквото и да бе планирал, очевидно то бе причина за особената поход на Джаганг към Ничи. На Калан и Джилиан бе наредено да не мърдат от пода на преддверието. Искаше да е сам със своята кралица на робите, както обичаше да я нарича. Калан не знаеше какво и прави Джаганг. Но каквото и да бе, Ничи никога не викаше. Лежеше в леглото безчувствена, с невиждащи празни очи, докато той си вършеше работата. Калан не разбираше. Това бе единствената й защита. Оттегляше се вътре в себе си, а външната й апатичност я спасяваше от полудяване. Освен другото, безразличието й вбесяваше Джаганг и често предизвикваше нов пристъп на насилие. Калан се запита дали когато Джаганг се заеме с нея самата, тя ще успее да намери силата, която Ничи имаше. Същата сутрин Калан се запита дали сестрите пак ще бъдат привикани да спасяват Ничи. Когато обаче Джаганг излезе от спалнята, влачеше Ничи за косата. Захвърли я на пода, очевидно доволен от себе си и от нейната безпомощност. Макар Ничи да бе насинена и пребита, Калан почувства облекчение, че поне не изглежда да е сериозно ранена. В този момент на терена отборът на Ричард се събра и се подготви за следващата атака. Калан се огледа, изумена от хилядите, които продължаваха да се радват на смъртта на играча. Други обаче ревяха гневно и размахваха юмруци срещу императорския отбор. Въздухът буквално пръщеше от напрежението. Не след дълго играта се върна в релсите и тълпата се поуспокои. Калан усещаше обаче, че настроението на зрителите се е променило. Първоначалното въодушевление, че мачът най-после ще продължи, бе изместено от безпокойство и дори заприличваше на недоволство. Промяната започна, когато Джаганг се намеси при последната отбелязана от Ричард точка. Императорът отхвърли решението на съдията и обяви, че точката е отбелязана след изсвирването на рога. Съдията се подчини и отмени резултата, но всички знаеха, че Брока бе влязла във вратата преди това. Това обаче нищо не променяше. Императорът имаше последната дума. Червеният отбор изглеждаше решен да продължи играта, сякаш не бе загубил току-що най-здравия си играч. Пробиха пътя си с сила през редица блокери. Ричард умело избегна няколко опита да бъде хванат в капан. Неочаквано спря в зоната за безопасност, място, което рядко се използваше, и по този начин осуети намеренията на един от противниците. Беше същият, който счупи врата на Джон Рок. Калан нямаше представа какво е намислил Ричард. Докато стоеше в рамките на онзи квадрант, никой нямаше право да го атакува, но пък така се оказваше в капан и противниците бързо го наобиколиха. Макар да бе временно в безопасност, оттам не можеше да отбележи точка. Все някога щеше да се наложи да се размърда, но с всеки изминал миг пространството около него ставаше все по-неприязнено. Нападателят им се обърна да се огледа за съотборниците си, които бързо приближаваха, и тогава Ричард извика нещо, за да привлече вниманието му. Онзи се обърна към него. Както притискаше Брока с две ръце силно към гърдите си, Ричард внезапно го хвърли с безумна сила. Тежката Брока се заби право в лицето на мъжа, и то с такава сила, че отскочи и се върна в ръцете на Ричард. Ударът бе толкова силен, че част от лицето на онзи се вдлъбна. С нос, забит дълбоко в черепа, мъжът забави движения и се стовари на земята. Тълпата ахна от неочаквания развой на събитията. Побеснял, друг противников играч отдясно се хвърли напред, макар Ричард да беше в зоната за безопасност. Съдията не изглеждаше склонен да отчете нарушение. Ричард претърколи Брока под лявата си мишница и леко се приведе на същата страна. Обърна се така, че да е с лице към нападателя, и замахна с дясната ръка. Яката кост на предмишницата му буквално разсече гърлото на мъжа. Онзи се хвана за гърлото, отстъпи и се струполи. Единият му крак потръпваше конвулсивно, докато той се опитваше да си поеме дъх. Гръклянът му очевидно бе смачкан и лицето му постепенно започна да променя цвета си към мораво.
Без да се замисля, следващият огромен мъж го нападна отляво с вдигнат юмрук. Ричард се завъртя към него, хвърли се по край юмрука директно в незащитената зона на мъжа и използва набраната инерция, за да се забие устремно там. Мощният удар бе концентриран във вътрешната част на дланта и оцели противника право в сърцето. Силата на удара го накара да отстъпи. Хвана се за гърдите с замаян и объркан поглед, после очите му внезапно побеляха и той се стълполи на земята. Без ничия помощ Ричард свали трима противникови играчи, които бяха значително по-едри от него. Калан вече разбираше защо около игрището са наредени толкова много насочени във всеки един момент към него стрели. Не и се мислеше какво би станало, ако в ръцете му някога попадне меч. Ричард не губеше време. Измъкна се през пролуката, която току-що си бе изработил, и се впусна към вратите. Хората му не изглеждаха изненадани. Вече се бяха подредили по пътя му, готови да блокират всеки преследвач. Из цялото игрище мъже се блъскаха един в друг. Калан виждаше как всички лица по склона отсреща се извръщат да проследят как Ричард бяга към противниковите врати, изплъзва се на няколко блокери, докато неговите отбиват преследвачите му от пътя. Когато Ричард дотича до зоната за отбелязване на точки, вече нямаше нито един противник достатъчно близо, за да го свали. В освободеното пространство той хвърли брока в мрежата и отбеляза още една точка. Отборът му отново поведе. Тълпата бе увлечена от драматизма на случващото се. Дори Джаганг се премести по-напред, свил и умрук от напрежение. Всичките му телохранители също се бяха привели да гледат, докато отборът на Ричард, на който оставаше още време, взе брока от съдията и се впусна в нова атака. Още щом навлязоха във вражеската територия, Ричард сви вляво и веднага беше хванат. Накалани се стори нарочно. Напомни и за първия път, когато се бе проснал в кълта, за да не разпознаят лицето му. Когато Ричард падна, брока изхвърча от ръцете му. Това също и се стори малко неестествено. Помисли, че е част от някакъв план. Лявото крило на отбора, който тичаше устремено напред, съвсем случайно се оказа на правилното място в правилния момент. Наведе се и прибра търкалящата се брока. За миг се озова в зоната за стрелба и хвърли. Понеже Ричард беше на земята, беше позволено крило да се опита да отбележи. Брока попадна в мрежата и предизвика громогласно одобрение. Мъжът вдигна ръце, радостен, че е отбелязал. На играчите по крилата рядко се удаваше подобна възможност и дори по-рядко успяваха да я използват. Калан знаеше, че е разрешено, но никога преди не беше го виждала на практика. Рогът изсвири за края на тази част, Ричард настигна лявото крило и с горда усмивка го потупа по рамото. Съдейки по начина, по който мъжът погледна Ричард, Калан си помисли, че това признание означаваше за мъжа почти толкова, колкото и отбелязаната точка. Този мъж бе войник от императорския орден, а не пленник като някой от другите играчи от отбора на Ричард. Калан се зачуди защо Ричард се държи толкова приятелски с войник от ордена. Всеки път, щом усетеше в нея да се надига увереност и надежда в този човек, се случваше нещо, което отново я караше да бъде предпазлива. От последния матч, който гледаха, когато Ничи бе видяла мъжа на име Рубен и бе изрекла името Ричард, Калан знаеше, че това е истинското му име. От тогава не бе имала възможност да размени дори една дума с Ничи и нямаше как да я попита, но подозираше, че той е всъщност Ричард Рал, господарят Рал. Не го знаеше със сигурност, но това би обяснило много неща, като например, защо се хвърли в кълта първия ден и защо бе изрисувал лицето си с безумни фигури, чиято цел бе да прикрият истинската му самоличност, а също и защо се представяше като Рубен. От друга страна, изглеждаше толкова невероятно самият господар Рал да е пленник на императорския орден и да играе джала срещу императорския отбор. Най-много от всичко я тревожеше това, че я познава. Онзи първи ден бе извикал името и от клетката, в която бе затворен и докаран с каруца от пристигащия в лагера конвой с припаси. Предполагаше, че хората на ордена не знаят кого всъщност са заловили. Чак такова съвпадение и се стори прекалено невероятно. Убедена беше, че тук се крие нещо повече. Може би Ричард нарочно се бе оставил да бъде заловен, за да бъде по-близо до нея, за да я спаси. Тук вече си каза, че се държи като глупачка. При все това продължаваше да се чуди защо самата тя непрекъснато се озоваваше в центъра на толкова много събития. Щеше и се да има възможност отново да поговори с Ничи, за да я попита дали той е наистина Ричард Рал.
Но пък имайки предвид сълзите в очите й, когато го видя, нямаше какво да пита. Лицето й говореше достатъчно. Това бе мъжът, когато Ничи обичаше. С крайчеца на окото си Калан не изпускаше от полезрението си специалните пазачи, чието внимание бе непрестанно разделено между нея и терена за джала. Когато тълпата изревава и размаха бурни юмруци във въздуха в развълнувано очакване, пазачите й започнаха да се накланят ту на една, ту на друга страна, за да се опитат да намерят пролука сред императорската охрана, през която да видят как в момента на терена императорският отбор взема брока за своята атака. Тримата техни играчи, които току-що бяха изнесени извън терена, бяха заменени от резерви. И тримата бяха мъртви. Ричард сам ги бе убил за броени секунди. Калан знаеше, че това не е всичко. Играчите на императора изглеждаха заслепени от ярост още в самото начало на атаката си. Събрани заедно, се насочиха директно към центъра, решени да премажат всеки, който им се изпречи на пътя. Отборът на Ричард се раздели да им стори път, след което играчите от двете страни бързо се преместиха зад групата и ги атакуваха, като започнаха да подсичат краката им изотзад. Противниковите играчи, които бягаха стремглаво напред, се препъваха и падаха по лице на земята. Един от преследвачите бе толкова груб, че счупи глезена на императорски играч, който изрева от болка. Този вик за секунда разконцентрира нападателя, секунда, която даде възможност на двама преследвачи да се стоварят от двете му страни. Хвърлен бе толкова грубо на земята, че дъхът му спря, а зъбите изтракаха. Завърза се схватка за брока. Императорският отбор се съвзе, успя с сила да разбута противника и да си върне брока. И отново се втурна в опит да преодолее защитниците. Няколко души от отбора на Ричард останаха да се въргалят от болка на земята. Зрителите ревяха лудо в подкрепа на императорския отбор. Нападателят им се стрелкаше насам-натам, заобикаляше едни, блъскаше други. Подмамени от яростните викове, пазачите на Калан се преместиха по-напред да видят какво става. Така оставиха още малко празно пространство зад страничната линия, където се намираше Калан. От пресата на зрителите по склона, които се притискаха все по-напред към терена, пространството на императора бе под натиски от двете страни. Отпред, където стоеше Джаганг, императорските телохранители удържаха подивялата тълпа от двете страни, но дори и те бяха увлечени от неистовата битка на терена и не внимаваха толкова за пространството отзад, което бавно се стопяваше. Калан притисна Джилиан по-силно до себе си, за да я предпази, тъй като специалните им пазачи, които разполагаха с все по-малко място, постепенно се преместваха все по-напред, където имаше повече пространство в близост до играта. Пазачите отзад бяха вече съвсем близо и също неусетно се придвижваха напред по край нея. Ничи, която улисаният в играта император изцяло бе забравил, отстъпи крачка назад и освободи още малко място за пазачите. Изглеждаше съвсем естествено, сякаш просто не искаше да им пречи да гледат. Джаганг викаше, недоволстваше, проклинаше и ревеше по адрес на отборите на терена като най-обикновен зрител. Отдавна се беше стъмнило и цялото събитие бе почти нереално. Наредените по край терена факли хвърляха неравна светлина върху откритото пространство за игра, заобиколено от море от тъмнина. Между много от факлите зорко следяха стрелци с натегнати лъкове. Но дори и те повече се увличаха в емоциите на играта, отколкото да следят пленниците. Калан имаше чувството, че се намира в центъра на врящ, кипящ, безумен ритуал за възхвала на насилието. Тълпата не само ревеше и насърчаваше този или онзи отбор, но започна и да пее, да тропа с крак в тон с песните, докато отборите препускаха по терена. Земята се тресеше под едновременния удар на стотици хиляди ботуши. В тази тъмна облачна нощ усещането бе за непрестанен тътен на мощна гръмотевица. Беше омагьосващо. Дори Калан се поддаде. Заедно с всички зрители тя имаше чувството, че е на терена и тича заедно с играчите. Сърцето й биеше лудо, докато гледаше как Ричард финтира преследвачите, навежда се под протегнатите пръсти и се изплъзва на косъм от хвърлящите се към него тела. Когато се сблъскваха, тя трепваше и се обръщаше. Много от зрителите изстенваха, сякаш лично бяха поели удара. Часовникът отмерваше реда на всеки отбор, а резултатът се променяше непрестанно. Калан следеше неотклонно развоя на играта и на няколко пъти видя Ричард да пропуска сигурни точки. Сякаш се забавяше точно колкото да го настигнат преследвачите. Един път дори стреля и пропусна.
Образно казано, отново се хвърляше в кълта. Този път обаче не тя не можеше да разбере защо. С напредването на играта ставаше все по-ясно, че той манипулира резултата и се опитва да не трупа преднина. Ако се случеше отборът на императора да отбележи, не след дълго той също отговаряше с изравнителна точка, но после не прибягваше до следваща, докато императорският отбор не отбележеше своя. От начина, по който се движеше, Калан съдеше, че поради някаква причина той не само се въздържа, но и сякаш пести силите си. Противниковият отбор даваше всичко от себе си, а Ричард, каквото е необходимо и нищо повече. Този завързан резултат нажежаваше емоциите по склоновете до трескаво очакване. Мнозина подвикваха окуражително, пляскаха с ръце, свиреха и ревяха одобрително за своя отбор, докато другите размахваха юмруци и го проклинаха. Тук там е между зрителите избухваха къвги избивания, но бяха винаги кратки, понеже всички искаха да следят играта. Калан, която пък следеше и придвижването на Ничи, забеляза, че тя вече е успяла да се отдалечи на повече от 10 крачки от Джаганг. Никой не й обръщаше внимание. Джаганг на два пъти хвърли разсеян поглед назад и остана доволен, че тя е наблизо. Калан различи много жени от онези, които се придвижваха с лагера по периферията на игрището и те също бяха полудели от възбуда и започваха да разголват гърди пред преминаващите мъже. Докато територията близо до страничните линии бе много предпочитана и често разпределена с бой, жените можеха да се движат свободно до края на игрището. Купища мъже, които знаеха колко възбудени са тези жени, колко силно искат да привлекат вниманието на играчите, ги насъскваха. Жените жадно приемаха вниманието. През оглушителния шум наоколо Калан чуваше как някои от накацалите по-близо по оградите врещят по преминаващите играчи с развратни обещания за победителите. По принцип жени с такова поведение сред хората на ордена не биха останали на свобода за дълго, но сега войниците бяха далеч по-заинтересовани от ставащото на терена. Поведението на жените само подсилваше покварената атмосфера. Всичко това бе част от играта. Когато Ничи бе достатъчно близо, Джилиан се протегна и я докосна по ръката. «Добре ли си?» прошепна тя, колкото да я чуе сред тълпата. «Толкова се тревожехме за теб». Ничи я погали по бузата и кимна усмихнато в отговор. Намислил е нещо, изрече едва доловимо Ничи, като се наведе леко към Калан. «Знам. Това може да е твоят шанс да избягаш. Ще направя всичко възможно, за да ти помогна. Имай готовност». Калан не знаеше какъв шанс има изобщо да избяга с тази ъка около врата. Но макар да й се струваше нереалистично, самата мисъл повдигна духа й. Може тя да нямаше реални шансове да се измъкне, но това би могло да е възможност за нещо друго, нещо, което да спаси други. Следващия път, когато Ничи я погледна, Калан повдигна леко ръка и показа онова, което криеше в длан. Ето, вземи. Ничи само се намръщи и Калан за кратко обърна длан нагоре. Колкото Ничи да види дръжката на ножа, острието бе долепено до китката под ръкава на ризата й. «Задръж го», каза Ничи. «Може да ти потрябва. Имам още два». Ничи я погледна изненадано за миг, после кимна леко глава, за да й покаже да даде ножа на Джилиан. Джилиан открехна малко на металото си, колкото Ничи да види, че Калан вече й е дала нож. «Не ме бива особено с ножовете», погледна отново Калан Ничи. Не е трудно, сложи дръжката в ръката и Калан. Когато настъпи моментът, просто заби острието в тялото на човек, когато изобщо не харесваш. Мисля, че с това мога да се справя, обърна крадешком сините си очи към Джаганг тя. Гледайки застаналата на слабата светлина на факлите Ничи с разпилени по силните рамене руси кадри, Калан си помисли, че тя е може би най-красивата жена, която е виждала през живота си. Но не бе само красива. Въпреки всичко, което Джаганг причиняваше, тя оставаше безстрашна. В нея имаше вътрешна сила, благородство. «Той Ричард Рал е?» попита Калан. Сините очи на Ничи се върнаха върху Калан и за миг изглеждаха празни. «Да. Какво прави тук?» «Той е Ричард Рал», едва доловимо изви устни в усмивка Ничи. «Знаеш ли какво е намислил?» Ничи поклати съвсем леко глава и огледа набързо всички пазачи, за да се увери, че никой не им обръща внимание. През пролуките между тях видя да прелитат мъже с боядисани в червено лица. «Наистина ли това е Ричард?» попита Джилиан. Ничи кимна. «Откъде си сигурна? С тази боя? Откъде си сигурна?
Аз познавам Ричард, а не съм. Ничи погледна надолу към Джилиан. Той е. Тонът ти излъчваше такова спокойствие и увереност, че не оставаше място за съмнение. Калан си помисли, че Ничи сигурно би го разпознала и в непрогледна тъмнина. Той откъде ме познава? Попита Калан. Ничи отново се взря в очите и един безкраен миг. Сега не е времето да говорим за това. Просто бъдете готови. За какво? Какво мислиш, че възнамерява да прави? Какво според теб изобщо може да направи? Ако познавам Ричард добре, значи възнамерява да започне война. Сам самичък. Примигна изненадено Калан. Ако се налага, да. Отпред на терена императорският отбор отбеляза точка, малко преди сигналът на рога да сложи край на тяхното нападение. Тълпата полудя. Калан трепна от мощния рев, нивото на шума бе убийствено. Сега отборът на Ричард изоставаше с една точка. Докато чакаше хората да заемат местата си и рогът да даде ход на нападението на Ричард, всички едновременно подеха напев с дълбоко грухтене, като потрепваха с крак. Уха! Тупване! Уха! Тупване! Уха! Тупване! Сякаш целият свят се завърташе в ритъма на всяко уха. Земята потреперваше при всяко тупване. Дори джаганки, личните му телохранители се присъединиха. Всичко това придаде на нощта някакъв зловещ, първичен, първобитен привкус, сякаш всичко цивилизовано бе отстъпило място на животинската свирепост. Привържениците на императорския отбор предпочитаха техните хора да разкъсат претендентите на парчета, вместо да ги оставят да отбележат точка. Привържениците на отбора на Ричард искаха техните да премажат всички, които се опитват да ги спрат. Напевът бе всъщност зов да се пролее кръв. Оставаше само един ред за атака, така че отборът на Ричард трябваше да отбележи сега, иначе губеше мача. Ако обаче отбележеха само една точка, щяха да изравнят и трябваше да играят допълнително време. Калан от време на време виждаше Ричард, който, без да показва никаква емоция, бе събрал хората си около себе си. Даде им кратък таен сигнал. Когато се обърна, погледът му мина през тълпата. Очите им се срещнаха за миг. Силата на създадената връзка накара сърцето на Калан да забие лудо, а коленете й да омекнат. Погледът му отмина тъй бързо, както и бе дошъл. Никой освен Калан не би го забелязал, пък и да беше, нямаше да разбере защо го е направил. Калан разбра. Проверяваше местоположението й. Това бе моментът, заради който се бе изрисувал с онези червени символи. Това бе моментът, заради който бе задържал резултата равен. Бе сломил всички отбори, срещу които се бяха изправили, за да е сигурен, че ще е тук, на това място, точно в този момент. Калан нямаше представа защо, но точно заради този момент беше всичко. Той рязко изрева бойния вик и се впусна в атака. Като го гледаше така, покрит с страшните червени символи, с напрегнати мускули, хищнически поглед, концентрирана мощ, гладки движения. Калан имаше чувството, че сърцето и всеки миг ще се пръсне от силните удари. 34 глава. Всички очи следяха Ричард, който тичаше с брока под лявата мишница. Калан също бе направила стъпка напред и стоеше като хипнотизирана. Тълпата затаидах в напрегнато очакване. В другия край на игрището отборът на Джаганг се впусна през откритото пространство, за да спре нападението. Ако успееха да попречат на отбора на Ричард да отбележи сега, печелеха турнира. Бяха опитни играчи, които виждаха, че победата е почти в ръцете им и нямаха намерение да позволят това да се промени. Под прикритието на блокерите и останалото едно крило Ричард свърна надясно. Движеше се с бясна скорост, плътно по ясната линия на игрището. Пламъците на факлите се огъваха и подскачаха при преминаването му. Жените се протягаха да го докоснат и ревяха наедно с всички останали. Внезапно Ричард се озова точно там, точно пред тях, тичаше пред императора. Джаганг имаше вид, сякаш лично иска да спъне Ричард. Калан очакваше Ричард да спре, да се нахвърли върху Джаганг и да го убие светкавично, както другите мъже по-рано, но той не го стори. Дори не погледна към тях, докато прелиташе. Пропусна възможността да нанесе убийствен удар. Калан не можеше да проумее защо не го направи, особено, ако Ничи бе права, че е замислил нещо. Може би Ничи просто се самозалъгваше. Също и Калан. Само за миг хората на Ричард минаха и отминаха и вече се насочваха нагоре по игрището. Хората на Джаганг следяха приближаването им, видяха,
че са сравнително събрани, а не разпръснати, както неведнъж по-рано и се споиха в непробиваема стена от кости и мускули, която със сигурност щеше да ги спре. При някои от предишните нападения императорският отбор бе успявал да не позволи на отбора на Ричард да отбележи. Знаеха, че за да спечелят, е достатъчно да задържат противника и да не го оставят да отбележи сега. Те, изглежда, обаче искаха повече. Искаха не само да победят, но и да накажат претендентите. На лицата им бе изписана свирепа решимост да приключат всичко възможно най-брутално. Още в движение, вместо да се пръснат в позиции, целящи да разрушат очакващата ги блокада, хората на Ричард внезапно и необяснимо се събраха на куп. И което беше още по-изненадващо, наредиха се в колона по един. Продължиха да тичат и се прибираха все по-плътно един зад друг, най-едрите, най-отпред. Същевременно всички сложиха ръка на рамото на мъжа пред себе си и така навързаха цялата колона. Движеха се в хармония с главоломна бързина. За миг целият отбор на Ричард се превърна в мощен човешки таран. Тази колона, на която Ричард бе към края, не се движеше толкова бързо, колкото всеки по-отделно би могъл, но пък нямаше нужда от чак толкова бързина, при условие че онова, което жертваха от към скорост, се компенсираше многократно от огромната им обща маса с пробивна инерция. Макар че всеки от играчите на Джаганг по-отделно се стегна, колоната от бегълци се вряза в тях подобно на огромна града в паянтова врата. Хората на Джаган бяха свикнали огромните им туловища да им служат добре, но независимо от размера си този път не можаха да дадат отпор на изумителната сила, с която концентрираната тежест на целия отбор на Ричард се блъсна в тях. С такава превъзхождаща тежест колоната проби напред, без дори да се забави, като пренесе силата на сблъсъка върху защитниците, които отлетяха настрани. Някои от хората на Ричард отпред бяха отнесени от яростния сблъсък, но на мястото на всеки откъснат се появяваше нов водач, така че самата колона оставаше непокътната и продължаваше напред през защитната стена. Още щом навлязоха в територията на защитниците и стигнаха първата линия за отбелязване на точки, и много преди да са стигнали нормалната зона на точките, колоната се разпръсна и се хвърли върху блокерите. За момент това осигури на Ричард малко обезопасен периметър. Той запрати брока от тази задна линия. Разстоянието до вратата беше много голямо. Осветената от факлите брока се издигна в нощния въздух, цялата тълпа наоколо се приведе напред едновременно и притаидах с отсъклени очи. Брока се приземи с трясък в мрежата за две точки. Тълпата изригна в оглушителен рев, от който въздухът затрептя, а земята потрепери. Сега отборът на Ричард водеше с една точка. Императорският отбор нямаше повече атаки, нямаше как да спечели. Макар да имаше още време за игра за отбора на Ричард, те нямаха нужда от него. Мачът на практика беше спечелен, макар песъчинките в часовника да продължаваха да текат. Император Джаганг стоеше с замръзнало лице. С мрачен поглед телохранителите му се съсредоточиха да придържат развълнуваната тълпа от всички страни, докато ликуващите викове продължаваха с нестихваща сила. Най-накрая Джаганг вдигна високо ръка. Дивият рев започна да отслабва и всички насочиха вниманието си към императора. Джаганг даде знак на съдията да се приближи. Каланиничи размениха бърз поглед. Не чуваха какво си говорят мъжете с приведени напред глави. Леко пребледнял, съдията кимна, после изтича в центъра на терена и вдигна ръка, за да даде знак, че следва отсъждане. Претендентът е излязъл извън игрището по край страничната линия, извика съдията в неподвижния нощен въздух. Точките не се броят. Отборът на негово величество все още води с една точка. Играта трябва да се поднови до изтичане на времето. Ако тълпата бе подивяла, когато Ричард отбеляза, сега съвсем обезумя. Цялата армия, която наблюдаваше мача, бе хвърлена в смут. Ричард обаче не изглеждаше изобщо развълнуван от отсъждането. Дори вече беше се прибрал в своята част заедно с отбора, сякаш беше го бе очаквал. Хората му имаха съвсем делови вид и също не изглеждаха обезсърчени. Когато съдията им хвърли брока, те бяха готови. При джала играта не може да се прекъсва. Отборът на Джаганг обаче все още се радваше на неочаквания си късмет и не се беше построил за защита на вратите си. Понеже нямаше особено много време, отборът на Ричард се втурна мигновено в атака. Този път се затичаха наляво, в частта от терена далеч от калан. Отново се подредиха в стегната колона, всеки сложи ръка на рамото на човека пред себе си.
играеха същата схема, но наобратно. Единствената разлика беше, че този път се придържаха далеч от страничната линия, толкова далеч, че всеки, и най-вече публиката от онази страна на терена, виждаше ясно, че няма шанс да закачат линията. Играчите на Джаганг видяха какво се случва, но още не бяха успели да се организират, за да спрат приближаващата формация. Осъзнаха опасността и се втурнаха да спрат напредъка им. Когато отборът на Ричард се вряза в рехавата редица от блокери и стигна до същата зона за точки както по-рано, мъжете отново се пръснаха, за да оставят свободно пространство за своя нападател. В този миг, без никакви защитници наоколо, Ричард хвърли брока. Тя полетя над протегнатите ръце на отбора на Джаганг и се приземи в мрежата за нови две точки. Тълпата изригна в див рев. Рогът изсвири, но едва се чуваше сред гръмогласните викове. Играта приключи. Отборът на Ричард спечели турнира, и то на няколко пъти. С почервеняло от ярост лице Джаганг отстъпи крачка назад, протегна се, хвана ничи подмишница и я дръпна рязко до себе си. Вдигна другата си ръка, за да спре процедурата. Съдията и помощниците му замръзнаха на място и впериха поглед в Джаганг. Радостните викове секнаха и изумената тълпа бавно се смълча. Нападателят им пристъпи границата. Изрева Джаганг в студената нощ. Излезе от ограничението. При предпоследната атака, понеже беше толкова близо, Калан ясно видя, че той не беше излязъл извън очертанията. Даже напротив, хората най-отпред протягаха ръце да го докоснат, но не можеха да го стигнат. Този път, дори Ричард да беше пристъпил очертанията, Джаганг нямаше как да го е видял чак на отсрещната страна на терена. Атаката не се брои. Изкрещя Джаганг. Точките не се признават. Край на играта. Императорският отбор печели турнира. Претъпканите с хора склонове го изгледаха невярващо. Това отсъди Джаганг справедливия. Извика ничи към тълпата подигравателно. Ричард току-що бе принудил Джаганг справедливия да покаже на всички, че за ордена справедливостта е само празна дума. А ничи заби острието до край. Джаганг я удари с опакото на ръката с такава сила, че я запрати в краката на Калан. Привържениците на императорския отбор полудяха от щастие. Подскачаха лудо, крещяха и викаха, сякаш самите са постигнали победа. Привържениците на отбора на Ричард побесняха от ярост. С затаен дъх Калан стисна здраво ножа в юмрук и провери позициите на пазачите си, а Джилиан се наведе да помогне на кървящата жена в краката им. Привържениците на отбора на Джаганг сипеха обиди към онези, които крещяха, че техният отбор мами е загубил мача. Мъжете започнаха да се блъскат. Залетяха юмруци. Навсякъде хората се разделиха на две групи и извадиха оръжие. Само след миг целият лагер се разбунтува. Тълпите по склоновете сякаш се разместиха, после внезапно се понесоха главоломно надолу към игрището за джала. В побеснялото меле изглеждаше сякаш цялата армия се намира в трескава битка. Калан никога не би повярвала, но ничи беше права. Ричард току-що започна война. 35 глава. Личните телохранители на Джаганг полагаха нечовешки усилия да удържат тълпите от всички страни. Побеснелият император гледаше как навсякъде около него се разгаря жестока битка. Не понечи да се оттегли в безопасност. Дори напротив, имаше вид като че сам иска да се включи в боя. Телохранителите му правеха всичко възможно да държат боя възможно най-далеч от него. Калан забеляза Ричард на далечната страна на терена. На светлината на факлите червената боя по него се открояваше като предупреждение, че земята всеки момент ще се отвори и ще погълне всички. Зад него и отбора му целият склон кипеше. Пиянската бруталност, насъбраната омраза и жаждата за кръв бяха пуснати на свобода. Калан се разтревожи, че боята по тялото на Ричард ще го превърне в мишена за всички привърженици на императорския отбор. Всички те знаеха много добре кой е той и какво е направил. Той бе едновременно обект на обожание и омраза. Тя се страхуваше, че онова, което отначало трябваше да го скрие, сега щеше да го разкрие за всички, които изгарят да го убият. Калан прецени поведението на петимата пазачи наоколо и видя, че в момента се тревожат повече за живота на императора, отколкото дали тя ще избяга, така че побърза да клекне до Джилиан. По лицето на ничи се стичаха ивици кръв. Отстрани на бузата й се бяха отбелязали пръстените на Джаганг. Беше зашеметена, но се съвземаше.
Ничи, прошепна припряно Калан и нежно повдигна раменете и главата й, зле ли си ранена? Сините очи на Ничи примигаха и се опитаха да фокусират лицето на Калан. Какво? Много ли си зле? Калан побутна с пръст няколко кичура окървавена коса от очите й. Счупи ли ти нещо? Ничи вдигна ръка и опипа бузата си. Раздвижи челюст настрани, за да провери дали е вред. Мисля, че съм добре. Трябва да станеш. Не мисля, че можем да останем тук дълго. Войната на Ричард започна. Макар очевидно да я болеше, Ничи се усмихна. Нито за миг не се бе съмнявала. Калан се изправи и с помощта на Джилиан изправи все още замаяната Ничи на крака. Джилиан обви ръка около кръста й, за да й помогне да се задържи. Ничи я прегърна през раменете за опора. Джаган хвърли поглед назад да провери Калан и я видя да помага на Ничи. Посочи Калан с една ръка, а с другата сграбчи един от специалните й пазачи. Избута го към нея. Не отделяйте поглед от нея. Изръмжа той. Всичките. Мъжете, единствените, които можеха да я видят, освен Джаган и Ричард, изоставиха усилията си да помагат да отблъснат потоците побеснели войници и се запрепъваха да изпълнят заповедта му. В целия хаос и объркване редовните пазачи на Джаган обединяваха усилия с неизменните му лични телохранители, за да удържат врящата, ревяща, необуздана тълпа наоколо. Всички пазачи на Джаган бяха едри, мускулести мъже, но не можеха да сторят много, за да отблъскват войниците от редовната армия. Сантиметър по сантиметър отстъпваха. Същите редовни войници не целяха да се бият с охраната на императора или дори с самия император, те бяха изцяло залисани да се бият едни с други, упоени от страстите си. Но боят неусетно и неумолимо се приближаваше до императора. Джаганг крещеше на охраната си, побеснял, задето се държат прекалено внимателно с хора, които очевидно пренебрегват заповеди. Нареди на пазачите да изкормят всеки, който откаже да се отдръпне. Калан не смяташе, че Джаганг изобщо се тревожи за собствената си безопасност. Пазачите не се поколебаха. Огромните опитни мъже, които допреди миг бутаха войниците, сега започнаха да убиват онези, които се притискаха в тях. Джаган грабна късия меч, който един разтревожен за безопасността му телохранител му подаде и изля яростта си, като започна да посича хора и от двете страни. Писъците им почти не се чуваха насред дивия рев на всеобщия бой. Не че близките войници умишлено пренебрегваха заповедта да се отдръпнат, на практика те нямаха кой знае какъв избор. Притискаше ги тежестта на целия склон от мъже, които се изливаха надолу. Понеже цялата тълпа бе изцяло обсебена от битката, мъжете най-отдолу, близо до терена, попадаха под тази лавина и биваха безпомощно нанизвани на смъртоносните остриета на охраната на Джаганг. Калан погледна към мелето на терена за Джала. Примигна изненадано. Ричард имаше лък. Вече беше натегнал стрела. В зъбите си бе приготвил втора. Джаганг стоеше в центъра зад охраната си, стискаше до крака си окървавен къс меч и ревеше заповеди. Погледна с почернял поглед войниците от среща, повечето опиянени от агресията и вкопчени в бой да решат кой е спечелил Джала. Джаганг размаха свободната си ръка и закрещя на пазачите си, като ги насочваше в пролуките в опит да удържи тълпата. Калан отмести поглед и видя Ричард вдигнат до бузата лък. След миг стрелата изчезна. Тя затаидах и проследи полета на острия и като бръснач връх. Почти веднага след пускането на първата последва и втора. Малко преди първата да достигне целта си, един от пазачите на Джаганг се обърна по посока на настойчивия зов за помощ от другите пазачи, които се биеха с група войници, пробили линията им от другата страна. Мъжът се впусна пред императора да помогне. В този миг пое първата насочена към императора стрела. Уцели го под дясната мишница, отстрани на гърдите, между предната и задната плочка на дебелата ризница. Стрелата проникна достатъчно дълбоко, за да достигне сърцето. Джаганг се извърна, леко изненаден, и отстъпи малко назад, когато мъжът ахна и се строполи. Тази половин крачка се оказа достатъчна да спаси живота му, защото втората стрела уцели гърдите му отдясно. Ако не беше мръднал, когато падна първият мъж, щеше да поеме втората стрела право в сърцето. Калан не можеше да повярва, че при тази лудница, бъркотия, объркване, омраза, ярост, болка и смърт около себе си Ричард се умя да отправи подобен изстрел. В същото време не искаше да си представи, че е пропуснал. С забита дълбоко в гърдите стрела, Джаганг отстъпи назад.
падна на колене, а пазачите му като обезумели се втурнаха и го наобиколиха, за да го предпазят от евентуални следващи стрели. Калан вече не виждаше императора зад плътната стена от телохранители. Тя се възползва от момента на сковано изумление по лицата на специалните й пазители, за да забие ножа в дясната си ръка в десния бъбрек на един от тях, който следеше съдбата на Джаганг. Острието в лявата си ръка заби в корема на мъжа отляво в мига, в който той се обърна към нея. Издърпа ножа нагоре и го разпори. Трети се извърна от борещия се за живота си император и се хвърли към нея. Джилиан го спъна и той полетя напред. Калан подложи ножа на гърлото му, докато падаше до нея, и с едно единствено движение го преряза от ухо до ухо. Обърна се и видя Ричард в другия край на терена. Държеше меч. Друг пазач пристъпи с протегнати ръце, за да я обезоръжи, но ничи заби ножа си в гърба му. Той се завъртя, извика изненадано и протегна ръка да запуши раната на рамото си. Тя го промуши два пъти в гърдите с бързи, тежки удари. Той се препъна и падна, като се опитваше да я хване, за да се задържи, но без успех. За човек, който не беше много добър с ножовете, ничи очевидно му бе хванала цаката. Пети мъж грабна Джилиан, за да я използва като щит срещу Калан. Калан сряза увитата около врата на Джилиан ръка през жилите и мускулите чак до костта. Когато онзи трепна и извика от болка, Джилиан се изскубна. Мъжът се хвърли към Калан, която използва набраната от него инерция, за да го наниже върху ножа в другата си ръка. Заби острието до дръжката, докато опря в ребрата. Очите на нещастника се отсъклиха в изненада. Калан отстъпи в страни и онзи падна до нея, а вътрешностите му се разпиляха при съприкосновението с земята. В бъркотията не виждаше шестия пазач, но знаеше, че има такъв. Масата от хора зад Ричард продължаваше да се свлича надолу и да се стича върху терена. Пространството бързо се запълваше от групи войници, които нито за миг не преставаха да се бият. Повечето от стрелците с лъкове също отдавна бяха погълнати от връхлитащата отгоре битка. Ставаше все по-тъмно. Трудно се виждаше. Игрището за джала бе залято от биещи се хора. Земята бе осеяна с смъртно ранени мъже. Навсякъде се чуваха писъци. Нямаше кой да помогне на умиращите. Скоро вече мъжете с омазани в червено лица бяха толкова много, че бе почти невъзможно сред тях да се различи Ричард. Онова, което само преди малко го караше да се откроява, сега му помагаше да се скрие. Само преди миг се набиваше на очи, сега беше просто сянка в хаоса. Никой от войниците не даваше вид да възнамерява да спира или да се въздържа. Бяха побеснели и готови да убиват всичко и навсякъде. Размахващи брадви мъже отсичаха ръце, разцепваха черепи, разпорваха гърди. Мъже с мечове пронизваха други. Макар да ставаше все по-трудно, Калан продължаваше да следи Ричард, докато войниците го нападаха. За мнозина той бе основен обект на гнева им. Той бе отговорен за кощунството срещу императорския орден. Той се бе осмелил да си помисли, че може да победи императорския отбор. Той бе постигнал немислимото. Мразеха го за това. Мразеха го заради неговата арогантност. Калан предполагаше, че според тях той е трябвало да се остави да бъде победен и тогава всичко би било наред. За такива мъже провалът бе като обеца, яд, който винаги ги съпровождаше. Той изваждаше на повърхността омразата им всеки път, когато някой успееше в нещо, независимо какво. Успехът трябваше да бъде смазан. Докато Ричард си пробиваше път към Калан, върху него непрекъснато се нахвърляха войници. Той ги посичаше с непоклатимо спокойствие. Бавно и методично напредваше през игрището. Всеки, който се опитваше да го спре, умираше. «Какво да правим?» попита изплашената Джилиан. Калан се огледа. Нямаше накъде да бягат. Императорската армия бе навред. Нямаше път за бягство. Понеже бе невидима за повечето от тях, Калан лесно можеше да избяга сама, но нямаше никакво намерение да изоставя Джилиан и ничи сами сред тези животни. В същото време не трябваше да забравя яката около врата си. «Трябва да останем тук», каза ничи. Калан, макар да знаеше, че реално няма как да избягат, продължаваше да изсъдиви. «Защо?» «Защото на Ричард ще му е много трудно да ни намери, ако се отдалечим». Калан не мислеше, че той реално може да стори нещо. В крайна сметка и двете с ничи бяха с нашийници. Джаганг може и да беше ранен, но бе все още в съзнание. Ако се опитаха да избягат, щеше да ги спре чрез яките. Тя бе готова да рискува, но не и преди да се появи достатъчно добра възможност.
Винаги съществуваше вероятност Ричард да успее да довърши Джаганг. Тогава щяха да имат шанс, стига сестра Улиция или Армина да не се появяха междувременно. Джаганг бе пътешественик по сънищата. Като нищо можеше вече да е използвал контрола си върху съзнанието им, за да ги накара да му се притекат на помощ. Без да пуска Джилиан, Калан се огледа. Ничи пазеше момичето от другата страна. Във всички посоки мъже се избиваха като обезумели. За сега тук е по-безопасно, кимна тя, под закрилата на охраната на Джаганг. Но като гледам на къде вървят нещата, това едва ли ще е задълго. Наоколо боят продължаваше. Джаганг бе на колене, заобиколен от телохранителите си, стиснал гърдите си с ръце. Някои от пазачите бяха коленичили до него да го подкрепят, в случай че се наложи да го изправят на крака, за да си проправят път. Други крещяха настойчиво някой да доведе сестри. Трети като обезумели продължаваха да сеят смърт, в отчаян опит да удържат тълпата. Земята стана хлъзгава от кръв и съсиреци. Калан стоеше като хипнотизирана и гледаше Ричард. От всички страни мъже се хвърляха да го убият. Той се движеше сред тях като същинска сянка. Точно както по-рано бе заобикалил блокерите, сега избягваше замахващите остриета, плъзгаше се между онези, които се опитваха да го обградят. Забиваше меча си бързо и сигурно, смъртоносно. Той бе истинска картина на пестеливи движения, нито за миг не направи повече, отколкото бе необходимо, и не преставаше да си проправя път през терена. Ричард бе спокоен остров на сред море от хаос. Мечът му проблясваше, около него падаха трупове. Дори не си правеше труда да убива прекалено много, просто ги изблъскваше от пътя си. Някакъв мъж се насочи към него с нож, Ричард стъпи здраво и със светкавичен удар го обезглави. Калан гледаше като омагьосана. Беше в пълен контраст с онова, което останалите наоколо правеха. Беше сякаш гледаше самата себе си в разгара на битката. Макар войниците да се изненадваха, Калан често знаеше какво предстои, още преди Ричард да го е сторил. В известен смисъл той се биеше различно от нея, но пък имаше много общо с начина, по който тя боравеше с острието. Той беше по-силен, но в същото време много повече приличаше на нея, отколкото на който и да е друг. Разбира се, тя не помнеше нищо от живота си преди сестрите да я заловят и да използват лавинния огън срещу нея, така че предполагаше, че някой я е учил и този някой се е бил като Ричард. Макар да бе силен, той пестеше силите си и използваше само толкова, колкото са му необходими. Не нападаше други. Чакаше те да го нападнат. Не правеше широки движения, вместо това използваше инерцията им срещу тях самите и просто поставяше острието на правилното място, така че като пристигнат, сами да се нанижат. Сякаш знаеше какво ще направят и къде ще се озоват още преди те самите да са го осъзнали. През цялото време, докато си пробиваше път през бурната крамола, погледът му я следеше неотлъчно. Независимо от начина, по който сразяваше мъжете по пътя си, той бе само човек. Преди използва масата на собствения си отбор като таран, за да пробие редиците на по-силните противници и да спечели мача, сега обърна в своя полза масата на цялата армия. Колкото и смело да се биеше, натискът на тези мъже го смазваше. В един момент Калан го изгуби от поглед. «Какво ще правим?» попита Джилиан. Калан видя, че Джаганг кашля кръв и едва диша. «Мисля, че трябва да се размърдаме. Не можем, отвърна Ничи. Ако Ричард не ни намери, сме загубени. Какво според теб би могъл да направи?» посочи хаоса наоколо Калан. «Мислех, че вече си разбрала, че не бива да го подценяваш. Ничи е права, обади се Джилиан. Виждала съм го да се завръща от света на мъртвите». 36-та глава. Калан се очуди на репликата на Джилиан. Вече знаеше, че този човек действително е способен да започне война, но не вярваше, че е успял да се завърне от света на мъртвите. И все пак, наблюдавайки суматохата около тях, тя съзнаваше, че сега не бе нито времето, нито мястото да го обсъждат. Докато търсеше начин да се измъкнат, тя забеляза безредието, до което бе довела неконтролируемата ярост. Ако Джаганг умреше или дори само припаднеше, тя можеше да използва тази възможност, за да се измъкне заедно с Джилиан и Ничи. Дали за един пътешественик по сънищата бе от значение дали е в безсъзнание или не. Тревожеше се, че дори в безсъзнание той може да ги контролира чрез яките им.
Дори Джаганг да умреше или да загубеше съзнание, продължаваше да стои въпросът с заобикалящата ги огромна войска. На практика Калан беше невидима за всички, но Джилиан и Ничи, разбира се, не бяха. Нямаше да е лесно да прокапа жена като Ничи и такава примамлива мишена като Джилиан покрай всички тези мъже. Въпреки това Ничи без съмнение възлагаше много надежди на Ричард. Наистина ли смяташ, че Ричард може да ни измъкне от тук? Попита Калан. Ничи кимна. С моя помощ. Мисля, че знам един начин. Според Калан Ничи не беше от жените, които биха се доверили на надежда или молитва. По време на мъченията, на които я подлагаше Джаганг, тя нито за миг не се опита да се уповава на заблуди или фалшиви надежди за спасение. Щом казваше, че има начин, тогава Калан бе склонна да мисли, че действително е така. При едно затишие Калан мярна Ричард. Той замахна с меча си и промуши един мъж, преди войникът да успее да довърши удара си. Целият покрит с кърваво червени символи, Ричард веднага извади меча от тялото на мъжа и с движение назад заби дръжката му в лицето на онзи, който приближаваше отзад. Тогава това може да е последният ни шанс, каза Калан. Ничи изпружи врат да провери докъде е стигнал Ричард, след което пак огледа вихрещата се суматоха около ранения император. Не мисля, че ще ни се отвори по-добър. Или сега, или никога. Но с тези яки. Ако Джаганг е достатъчно объркан, може и да не ги използва, за да ни спре. Ничи хвърли такъв поглед на Калан, сякаш искаше и да каже колко е нелепо да си мисли такива неща. Сега ме чуй, каза тя. Ако нещо се обърка, ще направя всичко възможно ти, Джилиан и Ричард, да се махнете от тук. Ничи вдигна предупредително пръст. Ако се стигне до там, възползвайте се от шанса. Чуваш ли ме? Ако се стигне до там, не се осмелявайте да пропилеете възможността, която съм ви осигурила. Разбираш ли? На Калан не й харесваше идеята, че Ничи смята да жертва живота си, за да им даде шанс да се измъкнат. Не виждаше защо нейният живот да е по-важен от този на Ничи. Ако обещаеш, че изобщо няма да си ги мислиш такива, освен ако няма абсолютно никакъв друг изход. Предпочитам да намерим начин всички да се измъкнем. Това е единственият ми живот, отвърна Ничи. Искам да го запазя, ако това имаш предвид. Калан се усмихна и сложи ръка на рамото на Джилиан. Стой наблизо, но не ми се пречкай, ако се наложи да използвам нож. Не се страхувай да прибегнеш до твоя, ако е необходимо. Джилиан кимна и Калан я поведе към терена, където за последно бе мярнала Ричард. Ничи вървеше плътно зад Джилиан. Преди Калан да направи и десетина крачки, командир Карк, яхнал огромен боен кон, проби стената от биещи се мъже зад тях. Големият кон изпръхтя неодобрително. Повел огромна гвардейска част, командирът прецени ситуацията с поглед. Тези мъже, също като телохранителите на Джаганг, бяха елитни войници. Всички до един бяха едри, с масивно телосложение и въоръжени до зъби. И като че ли бяха хиляди. Изглеждаха неописуемо свирепи. Те се хвърлиха срещу войниците, които тънеха в море от кръв. Недалеч зад кралските гвардейци Калан видя огромни пламъци да се издигат към нощното небе. Ярко-червеният блясък освети напрегнатите лица на мъжете, които се бореха за живота си. Вече нямаше значение срещу кого и за какво се биеха. Войниците бяха подивели в един полудял свят. Всеки беше сам за себе си. Сестрите идват, промълви Ничи, докато гледаше пламъците и пушека, които вряха в черното небе. Нямаме много време. Опитайте се да стоите извън полезрението на гвардейците. Калан кимна и заедно с Джилиан тръгнаха в страни от основната сила. Ничи имаше план как да ги измъкне. Ричард щеше да ги търси и затова Калан не искаше да се отдалечават от мястото, където той ги видя за последно. Целта й беше да заобиколят основния сблъсък между редовните войници и гвардейците, докато се придвижват към мястото, където тя видя Ричард за последен път. Надяваше се, че като се отдръпнат в страни, няма да се отклонят много от посоката. В същото време искаше да стои далеч от нови сблъсъци. Елитните гвардейци не подлежаха на сравнение с редовната войска. Командир Карк скочи от коня си. Къде е Джаганг? Извика той към стената от гвардейци, които охраняваха ранения император. Беше улучен от стрела, отговори един и даде знак да направят път на командира. Калан видя Джаганг, който още стоеше на колене, подкрепен от един едър мъж, приклекнал до него. Беше блед, но в съзнание.
Дишаше тежко и от време на време се изкашляше, оставяйки малки черни петна кръв по брадичката си. Едната му ръка стискаше стрелата, която стърчеше от дясната страна на гръдния му кош. Стрела! Извика Карк. Как, за Бога, се случи това? Гвардеецът хвана Карк за металната ризница и го издърпа по-близо. Твоят човек го улучи. Командир Карк изгледа кръвнишки войника и повдигна брадичката му с върха на ножа си. Махни си ръцете от мен. Он си пусна командира, но му отвърна със същия гневен поглед. А сега обясни какво имаш предвид, как така моят човек. Беше твоят нападател. Той улучи императора с стрела. Лицето на Карк помръкна. Тогава ще го убия със собствените си ръце. Ако преди това не го убия аз. Чудесно. Тогава го направи. Не ме интересува кой ще го убие. Важното е да е мъртъв. Този човек е опасен. Не искам да се размотава наоколо свободен и да нанася още вреди. Само ми донесете главата му, за да знам, че всичко е приключило. Считай, че е свършено, отговори войникът. Карк не обърна внимание на самохвалството на другия, докато избутваше останалите мъже по пътя си. Изправете императора на крака. Провикна се той. Да го занесем в покоите му. Там има сестри, които ще помогнат. Тук нищо не можем да направим. Никой не се възпротиви. Гвардейците помогнаха на Джаганг да се изправи. Двама мъже, по един от двете му страни, сложиха рамене под ръцете му и му дадоха опора. Карк, промълви Джаганг с отслабнал глас. Командирът се приближи. Да, ваше сиятелство. По лицето на Джаганг се разля усмивка. Радвам се да те видя. Твоя е. За малко. Командир Карк отвърна на императора с кратка многозначителна усмивка, след което се обърна и извика на гвардейците. Да тръгваме. Джилиан стисна силно калан от едната страна и ничи от другата и те продължиха да се промъкват в страни, стремейки се никой да не ги забележи. Мъжете, които помагаха на Джаганг, започнаха да го изнасят през тълпата. Отрядът на Карк проправяше път през бойното поле с мечове и удари. Калан потръпна при мисълта да се озове пак в палатката на Джаганг. Държейки под око гвардейците, тя надзърна през рамо и потърси Ричард с поглед, но не го видя. Навсякъде около тях се биеха пияни, разгневени войници, а гвардейците на императора започнаха да оформят клин, за да пробият път, по който да се измъкнат от това място и да стигнат до лагера на императора. Почти всички факли отдавна бяха изгаснали в сражението. Гвардейците си носеха свой, но те се намираха далеч. Беше толкова тъмно, че Калан трудно различаваше дори игрището. Даже издигащото се плато над полетата Азрид беше изчезнало в мрака. Наложи и се да се ориентира по далечния склон, осветен от факли. Чу се громовен тътен, който разтърси земята, после изригна огън. Сестрите явно използваха силата си, за да си проправят път през огромната армия и да се притекат на помощ на Джаганг. На игралното поле имаше стотици хиляди мъже. Никой не бягаше. Сега, закриляйки императора, гвардейците трябваше да избегнат тази тълпа. Калан, Джилиан и Ничи също трябваше да избягат от тълпата, но те не разполагаха с хиляди тежко въоръжени мъже, които да им помогнат. Вместо това разчитаха на опита си да бъдат колкото е възможно по-незабележими. Вървейки прегърбени, за да изглеждат безвредни, те се стараеха да не поглеждат открито мъжете около себе си. Държаха качулките на наметалата си спуснати ниско над лицата, докато се промъкваха през относително спокойните местенца сред хаоса. Напредваха бавно. Още не бяха успели да се измъкнат от гвардейците, заети с ръкопашния бой в блъсканицата. По някакъв начин трябваше да минат през линията от гвардейци, а след това през войската отзад. Внезапно от мрака изскочи командир Карк с чудовищна усмивка върху змийската си мутра и сграбчи Ничи за ръката. Ето те и теб. Той дръпна качулката на наметалото и я изгледа. Идваш с мен. Той направи знак на един от хората си. Отведете и това момиче. Щом ще се забавляваме, поне да е като хората. Джилиан изписка, когато онзи я изскубна от хватката на калания задърпа със себе си след командир Карк и Ничи. Джилиан се опита да намушка мъжа, но той изтръгна острието от ръката й. Мъжете не виждаха Калан. Иначе щяха да хванат и нея. Тя пристъпи зад мъжа, който държеше Джилиан. Понечи да вдигне ножа си, но силна ръка я сграбчи за китката. Беше един от специалните й пазачи, шестият, чието следи тя изгуби. Той се извиси зад нея. Калан го познаваше. Беше от по-умните.
не беше небрежен като останалите. Всичките му оръжия още си бяха у него. Докато Ничи и пищящата Джилиан биваха завлечени надалеч от Калан, мъжът изви ръката зад гърба й, докато пръстите й изтръпнаха. Тя извика от болка. Он си изтръгна ножа от ръката и с безжалостна физиономия, безразличен към нейното страдание. Тя го ритна в пищялите, опитвайки се да го накара да я пусне. Но вместо да я освободи, мъжът изви ръката й още повече, докато болката стана толкова непоносима, че тя не можеше да се съпротивлява повече. Той я забута в посоката, в която вървеше императорът. Ничи се обърна назад към Калан, докато командир Карк я влачеше през хаоса от мъже. Калан успя да зърне русата и коса между развилнелите се тела. Ръката, която я държеше, пусна китката и се вкопчи в предмишницата, за да я повлече назад през биещите се мъже към мрака. Калан се обърна, готова да заплюе в лицето звяра. Но там стоеше Ричард. Светът сякаш спря. Сивите му очи проникнаха в душата й. От толкова близо странните кърваво-червени шарки по лицето му будеха ужас. Но усмивката на лицето му придаваше вид на най-нежния и грижовен мъж на света. Той сякаш не можеше да прави нищо друго, освен да се усмихва, докато се взира в очите й. За момент дъхът й спря. Накрая все пак се сети да погледне надолу и видя специалния гард, който допреди миг я държеше за китката, да лежи на земята с глава, извита под неестествен ъгъл. Изглежда, не дишаше. При толкова много въргалящи се тела наоколо никой не обърна внимание на още едно. В края на краищата той беше просто редови войник, както всички останали, които се биеха. Само дето той можеше да вижда Калан. Мислите на Калан препускаха трескаво. Онзи мъж държеше Ничи и Джилиан. Тя бързо махна с ръка. Трябва да помогнем на Ничи и Джилиан. Командир Карк ги хвана. Ричард не се поколеба. Сивите му очи се извърнаха в посоката, в която изчезна Ничи. Побързай. Не се отдалечавай. След десетина крачки се озоваха обратно в разгара на битката. Но този път Ричард не беше изправен срещу редовните войници, а срещу елитната гвардия. Това, изглежда, нямаше значение. Той се придвижи през тях, посичайки ги със същата лекота, за да разчисти път за Калан, когато това се налагаше. Все пак се стараеше да ги отбягва при всяка възможност. Един мъж наблизо посегна с меча си, Ричард отстъпи в страни и го посече, като улови оръжието, преди да е докоснало земята. Подхвърли го на Калан. Тя го хвана и тутък си го използва, за да спре един мъж, впуснал се в атака срещу Ричард. Стана и приятно да усети меч в ръцете си. Да може да се защитава сама. Двамата си пробиха път напред през гвардейците. Командир Карк се обърна назад и видя Ричард да се приближава. Той пусна Ничи и се обърна към нападателя си ухилен, готов за битка. Хората му усетиха, че командирът им иска да се справи сам с това, затова всеки продължи да си гледа работата. Е, Рубен, изглежда. Ричард замахна и най-безцеремонно обезглави змийската мутра. Не го интересуваше нищо извън това, което трябваше да бъде свършено. Не му беше до излишни уроци. Интересуваше го само елиминирането на врага. Един гвардеец, който видя какво се случи, тръгна към Ричард. Ничи бързо се протегна и прокара ножа си през гърлото му. На лицето на онзи се изписа изненада, докато опипваше с ръка за иналата рана. Свлече се на коляно и се плесна възнак на земята. След миг те се озоваха насред люта битка. При толкова много опитни мъже, които идваха след тях, Ричард вече не можеше да се удържи и настървено се спусна към елитните войници. Разтревожена, че са прекалено много за него, Калан не можеше да го остави сам. Сега поне разполагаше с предимството да е невидима. Можеше да се движи между мъжете, които нападаха Ричард, и да нанася удари. Очаквайки съприкосновение с Ричард, мъжете се нанизваха върху острието й, което изскачаше от нищото. Двамата избиваха гвардията поголовно. Внезапно Ничи също се впусна в атака. Тримата имаха една единствена цел – да си пробият път и да се измъкнат. Трябва да стигнем до рампата. Извика Ничи на Ричард. Той извади меча си от тялото на едного и я изгледа намръщено. Склонът ли? Сигурна ли си? Да. Ричард не се противопостави. Рязко смени посоката, прикривайки Джилиан, докато се промъкваше през безкрайната маса от едри мъже. Докато пронизваха и разсичаха, Калан съобрази, че трябва да стои настрани от Ричард, за да разполага той с нужното му пространство. Повечето го нападаха изотзад.
Никой не виждаше Калан, затова тя дръпна Джилиан достатъчно назад от пътя на Ричард, за да не могат гвардейците да я хванат и да я използват като щит в опит да се доберат до него. Калан можеше да я закриля по-добре от Ничи. Когато един вдигна меч срещу момичето, някой го покоси отзад. Докато онзи издъхваше, погледът на Калан попадна върху усмихнато лице с най-странните златни очи на света. Тук съм, за да ви помогна, красива леди. Дори в почти непрогледния мрак мечът на мъжа блестеше. Той беше облечен като войник от ордена, но не беше от тях. Джилиан се опря на Калан, когато друг посегна към нея с меч, и в този момент мъжът с златните очи се завъртя и замахна към слепоочието на нападателя. Когато блестящият меч удари, главата на гвардееца се разпръсна на малки парчета кости и мозък. Калан замига удивено. Ричард видя какво става и спусна към тях. Непознатият, който внезапно започна да гледа вбесено, насочи блестящия меч към Ричард. Ричард постъпи по възможно най-странния начин, просто остана на място. Калан бе убедена, че този път Ричард ще бъде пронизан, но острието, което само преди миг раздроби главата на един, този път направи най-озадачаващото нещо. Точно преди да пронижи Ричард, то се отклони в страни, като че ли той бе защитен от някакъв невидим щит. Мъжът, още по-разярен, пак замахна напред, но мечът пак кривна и се плъзна по край Ричард. Непознатият изглеждаше не само изненаден, но и разтревожен. Тревогата му преля в студена ярост. Мой! Калан нямаше никаква представа за какво говори. Преди да успее да се зачуди, видя как Ничи пада, хванала се за гърлото. Нова орда гвардейци атакуваха с такава скорост, че Ричард бе принуден да се обърне и да се заеме с тях. В противен случай щяха да го убият. Внезапно с пълна сила се разгоря нова битка. Мъжете се втурваха напред, надавайки бойни викове, мечовете се запремятаха. Ричард се биеше с все сила, но трябваше да отстъпи. Докато вълната мъже прииждаше, пространството между Ричард и Калан се увеличаваше. Калан започна да напада мъжете, които се трупаха около Ричард, но непознатият я хвана за ръката и я дръпна назад. Трябва да тръгваме. Сега. Той може да се справи с тези мъже. Дава ни шанс да се измъкнем. Трябва да се възползваме. Няма да го оставя да. Изведнъж Калан се задъха, докато болката я завладяваше с пълна сила. Мечът падна от хватката й. Ръцете й посегнаха към гърлото и сграбчиха яката. Тя изпищя въпреки опита да не го прави. Парещата болка беше толкова остра, толкова жестока, че беше невъзможно да не извика. Тя падна на колене също като Ничи. Сълзи от агония се стекоха от очите й. Хайде! Извика непознатият. Трябва да се измъкнем. Побързай! Калан беше неспособна да помръдне. Всичко, което можеше да стори, бе да си поеме дъх през разкъсващата агония. През замъгления си от сълзи поглед тя успя да види ужаса и яростта върху лицето на Ричард, който напразно се опитваше да стигне до нея. В същото време още повече елитни гвардейци придойдоха, решени да унищожат нападателя, който унижи императора и постави началото на бунта. Макар мечът му да убиваше с всеки един замах и мъжете да падаха мъртви около него, още и още врагове нападаха и Ричард беше отблъснат назад. Калан се стропали по лице върху твърдата земя. Болката се спусна надолу по гърба й, стигна до краката и те се разтърсиха в спазми. Тя нямаше никакъв контрол над мускулите си. Непознатият я хвана за ръката. Хайде! Трябва да се измъкнем. Тя не можа да отвърне и той я повлече. 37 глава. Ричард виждаше как Калан плаче от болка и дърпа яката около врата си. Сърцето му яростно блъскаше от ужас, докато се биеше. Въпреки неистовото му усилие да пробие стената от мъже в кожа и ризници се оказа невъзможно да стигне до Калан. Всъщност всичко, което можеше да направи, бе да задържи позицията си срещу увеличаващия се брой мъже, които се спускаха към него. От всички посоки прииждаха най-различни смъртоносни оръжия, мечове, ножове, брадви и копия. Налагаше му се да смени тактиката, за да парира лавината от удари. Той намушка един мъж с меч и с замах назад счупи копие. После се сниши под брадва, която профуча над главата му. Знаеше, че всяка грешка може да му коства живота. И въпреки, че се биеше по-ожесточено от когато и да било, все по-настоятелно бе принуден да отстъпи. Това беше единственият начин да не претърпи поражение. За пореден път атакува с необуздано настървение, врязвайки се в позициите на врага.
В този порив на безумно усилие най-доброто, което можеше да направи, бе да не отстъпва. При всяко едно поемане на дъх губеше позиция. Калан беше толкова близо, но същевременно толкова далеч. Сега Джаганг отново му я отнемаше. Ричард се упрекна, че не направи повече в опита си да премахне императора. Трябваше да е по-настойчив. Ако онзи нещастник не беше застанал пред Джаганг в най-неподходящия момент, стрелата на Ричард щеше да си свърши работата. Уви. При всеки хвърлен набързо поглед той виждаше ничи на земята. Също като Калан тя изпитваше неимоверни страдания. Ричард съзнаваше, че трябва спешно да им помогне. Самюел със сигурност не вършеше кой знае какво. Разсейването на Ричард обърка темпото на действията му. Той пропусна да нанесе един удар и останал жив, нападателят се върна при него. Само едно бързо движение го спаси от острието, което можеше да му причини нещо повече от повърхностен разрез на рамото. На няколко пъти едва не изгуби живота си, докато се опитваше да зърне Калан. Вече беше пропуснал един ход, след което щеше да е твърде късно. Знаеше, че трябва да се съсредоточи. Нямаше да може да помогне на Калан, ничи и Джилиан, ако умре. Въпреки това чувстваше ръцете си като лово. Дланите му бяха хлъзгави от кръв. Мечът постоянно се изплъзваше от хватката му. Един мъж завъртя брадвата в ръцете си, докато я вдигаше, като че ли искаше да покаже на Ричард, че сега той е изправен пред специалист. Мъжът хвана дръжката на брадвата и замахна смъртоносно. В последния момент Ричард се наведе настрани и след това свикна усилие замахна с собственото си оръжие. Ударът отсече ръката на онзи. Ричард го отстрани от пътя си с крак, наведе се под един бесен замах с меч, насочен към главата му, и след това плъзна острието си в корема на падналия. Мечът, който използваше, вършеше работа, но не беше неговият. Неговият меч беше у Самюел. Ричард не искаше и да мисли какво прави Самюел тук. Припомни си, че когато зет му даде меча на истината за пръв път, му каза, че не може да го използва срещу мрачния ерал, защото той бил вкарал кутиите на орден в играта. Зет каза, че през този едногодишен период силата на орден предпазва мрачния ерал от меча на истината. Ричард знаеше, че постъпката му беше глупава, но трябваше да изпробва теорията. Трябваше да знае истината, ако искаше да успее в това, което предстои. Кутиите на орден действително бяха в играта от негово име и затова мечът на истината не можеше да му навреди. Когато го обземеха мисли, че няма да може да продължи, той се оставяше на яростта си, породена от крайно опасното положение, в което се намираше Калан, за да си наложи да продължи въпреки всичко. Нямаше представа колко дълго ще в състояние да издържи на такова усилие. Знаеше само, че спрели, ще умре. Точно в този момент друг мъж си проправи път зад Ричард, докато в същото време се защитаваше от трима, които го нападнаха отляво. С периферното си зрение Ричард съзря червена боя. Един противник наблизо допусна грешката да остави лицето си незащитено и Ричард се възползва. Докато онзи падаше, Ричард използва пролуката, за да хвърли поглед вляво. Беше Брус. Какво правиш тук? Надвика Ричард звънтенето на мечовете. Каквото обикновено, защитавам те. Направо не беше за вярване, че Брус, войник от императорския орден, се бие рамо да рамо с него, отблъсквайки гвардията на Джаганг. Това беше чисто предателство. Но Брус бе на мнение, че обявената победа на императорския отбор е по-голяма измяна. Здравенякът се сражаваше с неутолима ярост. Той знаеше, че това е игра, която не можеха да си позволят да изгубят. Когато не му достигаха умения, компенсираше с неподправена решителност. Ричард погледна още веднъж крадешком и видя, че Самюел влачи Калан настрани. На лицето й беше изписано ужасно страдание. Целите й пръсти бяха в кръв от стискането на яката. Внезапно нещо проблесна и във въздуха се разнесе невероятен тътен. Всички около Ричард, включително Брус, бяха пометени като от взрив. Намирайки се в центъра на събитието, Ричард остана с замъглен поглед и болки по цялото тяло. Гвардейците изпопадаха като повалени дървета. В далечината ревът на битката продължаваше да трещи, но наблизо беше неестествено тихо. Повечето мъже, изглежда, бяха в безсъзнание. Някои пъшкаха, докато се опитваха да помръднат, но ръцете им се вдигаха за кратко и веднага след това се отпускаха, сякаш дори това усилие бе твърде голямо. Изведнъж Ричард почувства, че в основата на черепа го прорязва остра болка.
Все едно някой го удари с метален прът отзад. Коленете му се подгъваха. Усещането му беше познато. Не беше ударен с желязо. Беше магия. До него Брус лежеше на земята възнък. Все още на колене, в далечния мрак Ричард видя как една мършава жена се прокрадва към него през изпопадалите войници. Придвижваше се като хищник, който наблюдава ранената си жертва. По опърпания и вид Ричард предположи, че е някоя от сестрите на Джаганг. Неспособен да издържи на отекващата болка в главата му, Ричард рухна по лице. Изгарящата агония преминаваше през всеки нерв на тялото му. При всяко мъчително поемане на въздух малки облачета прах се вдигаха към нощното небе. Не можеше да помръдне краката си. Напрегна всичките си сили, за да се изправи, но не можеше да накара тялото си да реагира. С невероятно усилие най-накрая успя съвсем леко да помръдне глава. Както лежеше покорен, отчаяно се опита да се надигне поне на колене, но просто не можеше. Погледна през бойното поле, осеяно с неподвижни тела, и видя Калан. Въпреки очевидната болка тя също го гледаше, разтревожена какво му се случва. Сестрата все още беше далеч, но Ричард знаеше, че времето му да предприеме нещо свършва. «Самюел!» извика Ричард. Докато онзи се опитваше да издърпа Калан за ръката, спря на място и погледна Ричард. Златните му очи примигнаха. Ричард не можеше да помогне на Калан. Поне не така, както му се искаше. «Самюел, идиот такъв!» Срежи яката на врата и с меча. С едната си ръка Самюел държеше Калан за ръката, с другата вдигна меча, който толкова много желаеше да притежава, и се намръщи. Ричард гледаше как сестрата все повече се приближава през тъмнината. Спомни си как преди вече беше използвал меча на истината, за да среже такава яка. Когато беше в Тамаранг с Калан, използва меча да пререже затворническите решетки. Той знаеше, че мечът на истината може да реже метал. Знаеше и че от момента, в който сестрите сложиха яката около врата му, мечът не можеше да пререже Радахан. Яката беше заключена и държеше здраво и собствената му дарба. Ричард предполагаше, че мечът е безсилен срещу силата на самата магия. Когато Радахан бе използвана по предназначение, в известен смисъл тя ставаше част от човека, върху когото беше заключена. Затова той знаеше, че няма да може да пререже яката на Ничи. Но нашийникът на Калан беше друг вид. Той не зависеше от дарбата, а бе просто средство за контрол. Ричард подозираше, че и шеста може да е оказала на Самюел малко допълнителна помощ. Със сигурност несъобразителността му го бе довела толкова далеч. Всяка допълнителна способност, предоставена му от нея, може да е помогнала. Ричард не беше сигурен дали това ще подейства, но знаеше, че Калан няма друг шанс. Трябваше да накара Самюел поне да опита. «Побързай!» Провикна се Ричард. «Прокарай острието под яката и дръпни! Бързо!» За момент Самюел се намръщи и изгледа Ричард подозрително. След това погледна агонията на Калан, коленичи и бързо плъзна меча под яката. Някои от войниците на земята като че ли започваха да идват на себе си. Стенеха и се държаха за главите. Самюел силно дръпна меча на истината. Нощта прокънтя от звука на струшен метал. Освободена от яката, Калан се строполи с облегчение. Дишаше тежко, но се съвземаше бързо. Самюел изтича до намиращия се наблизо голям боен кон, който командир Карк яздеше. Протегна се под врата на коня и хвана юздите. След като приближи коня, прокара ръка под мишницата на Калан и я изправи. Ричард, който още не можеше да стане, погледна встрани и видя как сестрата придържа дрипавия си шал и пристъпва през повелените мъже. Калан се заклатушка нестабилно, но после се съвзе достатъчно, за да се наведе и да вземе един меч. Имаше намерение да се притече на помощ на Ричард. Ричард не можеше да го позволи. «Бягай!» Извика и той. «Бягай! Нищо не можеш да направиш тук. Махай се, докато можеш!» Самюел пъхна ботуш в стремето и подскочи на седлото. Калан гледаше втренчено Ричард и сълзи напълниха красивите и зелени очи. «Побързай!» Извика и Самюел. Тя, изглежда, не чуваше гласа на Самюел. Не можеше да откъсне очи от Ричард. Знаеше, че оставили го там, той ще умре. Тръгвай. Извика Ричард с всичка сила. Тръгвай. Сълзи опариха и неговите очи. Колкото и да се напрягаше, не можеше дори да повдигне ръце или колене. Проникналата магия в него не му позволяваше. Сестрата протегна ръка към Самюел. Пламък ярка светлина се стрелна в нощта.
Самюел използва меча си, за да отрази светлината, и тя се издигна към нощното небе. Сестрата изглеждаше изненадана. В далечината битката продължаваше да бушува. По-наблизо, зашеметени от първоначалния взрив, гвардейците още не се бяха възстановили достатъчно, за да се изправят. Явно сестрата не искаше те да се месят. Имаше собствени планове. Големият кон тръсна глава, докато тъпчеше земята. Калан погледна към Ничи. Тя беше свита на топка и потръпваше от болка. Джилиан лежеше на земята до нея, зашеметена. Въпреки че имаше шанс да избяга, Ричард бе сигурен, че Калан ще го отхвърли, за да се опита да им помогне. Той знаеше, че тя не би могла да стори нищо за Ничи. Ако Калан останеше, щеше да умре. Беше толкова просто. Макар идеята да не му харесваше, в този момент Самюел беше единственото й спасение. «Бягай!» извика Ричард с задавен от сълзи глас. «Но аз трябва да помогна на Ничи. Нищо не можеш да направиш за нея. Ще умреш. Бягай, докато можеш». Самюел се протегна, хвана я за ръката и я дръпна на седлото зад себе си. Без да губи ценно време, той пришпори коня и се понесе в галоп, хвърляйки кал и камъни след себе си. Докато конят изчезваше в тъмнината, Калан погледна през рамо. Ричард нито за миг не откъсна очи от нея, защото знаеше, че я вижда за последен път. Само след миг, все още обърната назад към Ричард, тя изчезна в тъмната суматоха на лагера. Той се отпусна върху студената твърда земя и сълзите започнаха да се стичат неконтролируемо по лицето му. В мрака сестрата си проправи път сред търкалящите се на земята стотици зашеметени гвардейци и най-после застана над него. Той усети, че болката се усилва, всяко поемане на дъх му струваше кански усилия. Тя искаше да е абсолютно сигурна, че той няма да може да вдигне и пръст срещу нея. Тя го изгледа очудено. «Виж ти, виж, и това, ако не е самият Ричард Рал». Ричард не си я спомняше. Беше изпита жена с посребрена, разчорлена коса. Дрехите й бяха парцаливи. Приличаше повече на просякиня, отколкото на сестра на мрака. Негово сиятелство ще остане много доволен. Аз също ще бъда повече от доволна да имам най-сетне шанс да си отмъстя, момчето ми. Още преди края на нощта ще имаш честта да попаднеш в палатките за изтезания. Ричард си спомни дена. 38 глава. Дори в агонията си, неспособен да се надигне от земята, Ричард се чувстваше невероятно щастлив, че Калан вече не носи ужасната яка около врата си. Тя вече не беше пленница на Ей Джаганг. Ричард знаеше, че дори и да хванат или убият Самюел, преди двамата да успеят да избягат от лагера, Калан е невидима за тези мъже. И пак би могла да се измъкне. Доколкото я познаваше, беше сигурен, че тя най-вероятно ще се възползва от предимството си и ще изтреби половината лагер по пътя си. Каквото и да му предстоеше от тук нататък, за него най-голямата утеха бе спасението на Калан. Тя нямаше представа коя е, нямаше да знае къде да отиде, но щеше да е жива и вън от опасност. Ричард дойде в лагера на ордена, за да й помогне да избяга. И успя. Въпреки опасността, в която се намираше, той бе готов на всичко, за да й помогне да се измъкне. Погледна към Ничи зад извисилата се над него сестра. Тя беше много зле. Преди и той бе носил такава яка около врата си. Много добре познаваше агонията, която можеше да причини. Искаше му се да помогне и на нея или поне да й каже, че не е сама изоставена. Но не можеше да направи нищо. Съзнаваше, че Джилиан се намира в не по-цветущо положение. Напомни си да гледа по-ведро на проблемите. Да ги решава един по един. Все щеше да измисли начин да помогне и на тях двете. Болката внезапно се вдигна от ръцете и краката му. Останалата част на тялото му още гореше. Въпреки че вече се движеше, главата още го болеше толкова силно, че всичко му изглеждаше замъглено и изкривено. На крака. Заповяда сестрата над него. Явно беше в отвратително настроение. Сигурно е сестра на мрака, реши той. Но предполагаше, че това няма абсолютно никакво значение. Обзалагам се, че не си щастлив да ме видиш пак, каза тя самодоволно. Явно се имаше за важна, все едно целият свят беше длъжен да познае високомерната и намръщена физиономия, снисходителното отношение, пиперливия език. Някои хора си мислят, че могат да спечелят известност, престиж и слава чрез надута арогантност. Ричард наистина не си я спомняше и не виждаше защо да й угажда. Не те познавам, длъжен ли съм? Лъжец.
Всички в двореца ме познават. Чудесно, каза Ричард, опитвайки се да спечели време, докато се поокопити. Ставай! Ричард направи всичко възможно, за да се надигне. Крайниците не го слушаха. Когато той се повдигна на ръце и колене, тя го ритна в ребрата. Ричард потрепна при удара. За щастие тя нито беше толкова тежка, нито имаше силата, за да може ритникът и да му причини по-сериозни поражения. Ударът беше просто болезнен. Опасното нещо беше дарбата й. Веднага. Изкрещя тя. Ричард се олюля. Ръцете и краката му пулсираха болезнено, но не и главата му. Всички наоколо още лежаха, но някои, изглежда, започваха да идват в съзнание. Брус се претърколи и запъшка, стиснал главата си. Глъчката нарасна и погледът на сестрата се отклони към тъмнината. Ричард използва възможността да се огледа набързо и да проучи какви оръжия има на земята. Ако тя се обърнеше с гръб към него, той трябваше да се възползва от шанса. Даваше си сметка, че след като Джаганг нареди да го завържат в палатките за изтезания, той никога повече нямаше да види дневна светлина. Колкото и да го ужасяваше тази съдба, част от него не можеше да не се радва при мисълта, че Калан избяга. Той преглътна мъката, спомняйки си сълзите, които видя в очите й, докато тя се отдалечаваше. Това му напомни колко много го обичаше тя, макар вече да не си спомняше. Толкова дълго чаках подобна възможност, която да ми спечели благоразположението на императора. Най-после Създателят отговори на молитвите ми и те достави в ръцете ми. Значи твоят Създател ти доставя жертви в отговор на молитвите ти. Тя го изгледа с бавна, лукава усмивка. Непочтителният ти език скоро ще бъде изтръгнат, така че на скромните слуги на Създателя няма да им се наложи да слушат как си пешхули. И други са ми казвали, че непочтителният ми език е един от недостатъците ми, така че само ще ми направите услуга, като го отстраните. Коварната й усмивка замръзна от злоба. Тя се обърна и посочи лагера. Мислиш, че... С цялата сила, която успя да събере, Ричард стовари един ритник отстрани на лицето й. Силният удар свари напълно неподготвена и краката й се отделиха от земята. Зъби и кръв се разхвърчаха в мрака. Тя се свлече на земята на една страна. Изненадващият удар с ботуш бе раздробил челюстта й. Ричард се наведе и грабна паднал на земята меч. Беше на штрек и не подценяваше противничката си. Докато не я видеше мъртва, можеше да очаква всичко. Пръстите му стиснаха дръжката на меча и той се извъртя, за да забие острието в тялото й. Въздухът избухна в светлина. Ричард се стовари по гръб с такава сила, че остана без дъх. Тя стоеше изправена, кръвта се стичаше от долната част на лицето и на струйки, които се разпръснаха, щом тя вдигна двете си ръце. Ричард не можеше да повярва, че има сили да се държи на краката си. Беше ясно, че няма да издържи дълго, но и малкото оставащо и време бе достатъчно, за да го убие. Ударът очевидно беше изиграл ужасната си роля, но също така внезапният шок в разгара на битката не й позволяваше да почувства болката точно сега. Той знаеше, че е въпрос на време, но мигът се проточи до безкрайност. В погледа й се настани желание за мъст. Ричард се опита да се изправи на крака и да я довърши, но върху гърдите му сякаш беше легнал бик. Не можеше да диша. Тя направи крачка към него, после се поспря, гледайки объркано. Очите й се разфокусираха и тя внезапно притисна ръце към гърдите си. Ричард проследи с поглед как тя се олюля още една крачка, след което падна по лице, удряйки се силно в земята, без дори да се опита да умекоти падането. Той я зяпна, несигурен дали не му играе номер. Тя не помръдна. Тежестта в гърдите му изчезна. Той не искаше да проиграва шанса си, затова сграбчи меча, който беше изпуснал. Нещо привлече вниманието му. Вдигна поглед и не можа да повярва кого вижда да стои в мрака, там, където само преди миг бе стояла сестрата. Еди. Старицата се усмихна. Еди. Радвам се да те видя, каза Ричард, докато се изправяше. Да, кимна тя. Какво правиш тук? Бъда на път за колата, когато попаднах на странна игра на джала. Всички играчи бъдат боядисани с много, много опасни символи. И разбрах, че това бъдеш само ти. От тогава бъда по петите ти. Бъде трудно да те настигна. Той можеше да си представи. Не губи време в анализи и излишни въпроси. На часа се втурна към Ничи, която лежеше на земята и се тресеше от болка. Очите й го гледаха, пълни с ужас, сякаш го молеха за помощ.
тя чезнеше в света на агонията. Той знаеше, че източник на страданието е яката, но нямаше представа какво да направи. «Можеш ли да й помогнеш?» попита Ричард през рамо. Елди коленичи до него и поклати глава. «Това бъде Радахан. Не бъде нещо, което да махна. Имаш ли представа кой би могъл?» «Може би Натан. Господар Юрал, трябва да побързаме», подвикна нечий глас. Мъжете се окопитват. Ричард се намръщи на мъжа, който изскочи от мрака с меч в ръка. Беше Бенджамин Мейферт, облечен като доверен охранител на Джаганг. «Генерале, какво, по дяволите, правиш тук?» Ричард си спомни скорошния конвой с доставки. «Би трябвало да си в Стария свят и да пресушаваш жизнените сокове на ордена». Онзи кимна. «Знам. Но бях принуден да се върна, за да ви докладвам. Натъкнахме се на проблем. Сериозен проблем». Ричард познаваше мъжа достатъчно добре, за да разбере, че за да изостави мисията си и да се върне да докладва на Ричард какво не е наред, явно нещата наистина бяха сериозни. Но не му беше тук мястото за обсъждане. «Не бях сигурен къде да ви търся», каза генералът, «но си спомних, че за последно ви видях наблизо и затова реших да рискувам. Докато търсех начин да проникна в двореца, случайно се натъкнах на Елди, която ми каза, че сте тук, в центъра на тази бъркотия. Не знаех дали изобщо да й повярвам. Дали е възможно? Явно е била права». Ричард не си губи времето да го попита как е успял да се здобие с униформата на охранителите на Джаганг. Очевидно тя му бе помогнала да се движи из лагера, без да го заловят или убият. «Как дойде тук?» Обърна се генералът към Елди. «Не може ли да използваме същия път обратно?» Магьосницата поклати глава. «Дойдох по пътя. Бъде тъмно и сама. Използвах способностите си, за да не бъда забелязана. Не бъде възможно да се върнем по същия път. Бъде много охрана. Поставили капани. Защитниците не бъдат силни, но бъдат достатъчно, за да ни хванат. Но с твоята сила...» «Не, прекъсна тя генерала. Моята сила бъде слаба в двореца. Още на платото тя не бъде нормална. Единственият начин бъде много родени с дарбата да слеят способностите си. Но аз бъда сама. Сега не бъде възможно, ние повече, ничи зле. Ако тръгнем по същия път, бъдем мъртви. Големите вътрешни порти са затворени», заразсъждава мъжът на глас. «И са обградени от много пазачи. Дори да се промъкнем, със сигурност няма да можем да ги отворим». «Ничи каза, че знае път, по който да се качим в двореца», отвърна Ричард. «Настояваше да се отправим към рампата. Не знам какво е имала предвид, но трябва да намерим бърз начин за измъкване от лагера, преди да ни хванат. Освен това мисля, че на Ничи не й остава много време». Елди се наведе и допря тънките си пръсти до челото на Ничи. «Бъде право». Ричард взе Ничи на ръце. «Да тръгваме». Генерал Мейферт излезе напред. «Аз мога да я нося, господар Юрал». «Аз ще я нося». Ричард наклони глава. «Вземи Джилиан». Мъжът бързо вдигна изтощеното момиче. Елди прокара ръка по челото на Ничи в опит да облегчи шията й. «Неясно как бъде хваната. Тя бъде в двореца, когато я видяхме за последен път». Ричард почувства тежестта на отговорността. «Доколкото познавам Ничи, вероятно се е опитвала да ме открие». «Ан също не бъде открита», додаде Елди, докато опираше палеца и показалеца на дясната си ръка под брадичката на Ничи. «Не съм я виждал», отговори Ричард. Грижите на Елди явно не облегчаваха Ничи. Тя едва ли щеше да издържи дълго, ако не намереха начин да махнат яката от врата й. Натан беше най-близката им надежда. «Елди», каза Ричард и посочи с брадичката си мястото, където той лежеше на земята, когато сестрата се появи. «Онзи мъж е и там, с червената боя по него. Можеш ли да му помогнеш?» Елди се извърна натам. «Бъде възможно». Елди забърза към Брус и коленичи до него. Той беше полов несвяст, както всички останали мъже, които сестрата беше поразила. Правите сиви и черни кичури на Елди се спуснаха около лицето й, когато тя се наведе напред и притисна пръсти към червените символи на слепоочията на мъжа. Брус въздъхна. Очите му се отвориха. Докато Елди махаше ръката си от едната му страна, той си поедъх още няколко пъти. След момент Брус седна и започна да върти глава в опит да опъне схванатите и очевидно болезнени мускули на врата си. «Какво става?» «Брус, побързай», поткани го Ричард. «Трябва да се махаме от тук».
Помощникът на Ричард огледа мъжете по земята, Бенджамин, който държеше Джилиан и беше облечен като елитен гвардеец от личната охрана на Джаганг, Елди и накрая Ричард, който стоеше на няколко крачки от него с ничи, увиснала в ръцете му. Брус взе меч. Рубен, какво става? Дълга история. Дойде да ми помогнеш. Спаси ми живота. Време е да решиш на чия страна си. Брус се намръщи, като чу въпроса. Аз съм твой помощник. С теб съм. Не го ли знаеш? Ричард го погледна в очите. Името ми е Ричард. Е, знаех, че не е Рубен. Това е глупаво име за един нападател. Ричард Рал, добави Ричард. Господарят Рал, поправи го генерал Мейферт, който продължаваше да се оглежда за евентуални неприятности дори с Джилиан на ръце. Брус огледа лицата едно по едно. Е, ако искате всички да умрете, можете да останете тук, докато тези приятелчета се събудят. Ако е така, не съм с вас. Ако имате намерение да живеете, тогава идвам. Склонът, промълви Ничи с въздишка. Ричард я притисна към себе си. Сигурна ли си, Ничи? Можем да пробваме пътя нагоре по платото. Той нямаше желание да замени един път, който познаваше, с смътната възможност за друг маршрут. Знам, че е обкръжен, но може да успеем да се промъкнем. С помощта на Елди може да успеем. Ничи го стисна за врата и придърпа главата му към себе си. Сините й очи се фокусираха съсредоточено върху лицето му. Склонът, прошепна тя, напрегнала всички сили. Този поглед му беше достатъчен. Да тръгваме, подкани ги. Трябва да стигнем до рампата. Как ще се промъкнем през бойното поле? Попита Брус, когато потеглиха в нощта. Има доста път до рампата. Мястото, където се намираха, беше относително спокойно. Но по-натам цареше хаос. Генералът повдигна леко Джилиан и посочи с меча си. Ей, там има малка каруца за доставки. Можем да скрием Джилиан и Ничи вътре. С тази боя по вас двамата няма да стигнете далеч, преди да си навлечете неприятности. Не се обиждайте, господар Юрал, но шансовете ви са минимални. Държа вие двамата да се скриете с Джилиан и Ничи. Двамата се еди ще подкараме каруцата. Ще ни вземат за охранител на императора и сестра. Можем да кажем, че вършим спешна работа за Джаганг. Ричард кимна. Добре. Идеята ми харесва. Да побързаме. Кой е този? Попита Брус, като се наклони към Ричард. Моят първи генерал. Бенджамин Мейферт, отговори генералът с бърза усмивка и всички се насочиха към каруцата. Вие спечелихте благодарността на много добри хора, задето стъпихте между зъбите на смъртта, за да се биете до господаря Рал по такъв начин. За пръв път в живота си разговарям с генерал, измърмори Брус и побърза след останалите.